dia essas taxis, blizu да се една радичка, вади нещо от радичката и да не вход там на блока. Руси нещо прави, бая, не знам какво прави. С такси пристига водата. И какво да правя с такива хора? Имах малко светена вода. Каквото е наричала на главата, има двойна сила. Ако е благославила, е благославила жителите на нашия ход, Бог да я благослови. Ако е клела, какво да я прави? Какво да ги прави? Трябваше да отида да пана за врата и да кажа какво мазиш тук си? Какво се занимаваш? И трябва да се молиме Господ да ги смъмри тия магиосници, а сънувах се, нали, че и тук са мазали на вратата ми. И затова аз не приемам и хора там, защото минават през моите врата, на портата, отвънка на портата. И тук има, и тук някакви жени ми казват, е тук са пръскали, и тук са пръскали. И какво пръскат от това? Знам какво пръскат. Взимат от тия бюра погребалните мъртвешка вода, дето мият умрели. И с тази мъртвешка вода поливат вратите на хората да избрат. И като умрат, те ще оттава да се шират да умрат. И сега обажда ми се една сестра от Ямбол, вика, гледаме те и православни, и протестанти, и си говориме, устаха ли, качиха ли го Петър Велев? И една православна ме пита, оня ден, а бе Петър Велев качи? Не, не се го, сигурно е умрял. А време, аз отидах си дома, пуснах и се обаждам. А бе качи ли се го? Още не е умрял. Вилички деце чакат аз да умра. Вика, какво ще спечелите като умра, бе? Не умрял, умрял. Кажете ми, какво да правим тия хора? Господи, клетвите им да ни се върнат, за да може да се покаят. Иначе те няма да се покаят. А пише Библията. Магиосниците са гнусни през Господа. Гнусни. И по-натам пише в Откровение. А вън, в окното езеро ще бъдат тия и магиосни. Добре, закъснехме. Пак кръвното ви обикновено е ниско, сега беше пак високо. 185 на 100 и не знам какво. За това трябваше малко. Да. Сега, брат Христо, имаш много здраве. Брат Танко, разменили сте си телефоните, обаче той ти е въртял твоя телефон и са му се обадили. Няма такова лице, няма такъв човек. Просто да се чуете пак. Добре, слагай. Панчо, тук ли? Не, днес сме само аз. Да се изправим. Господи, събрали се в Твоето свято име, молим Ти да осветиш и да очистиш атмосферата в молитвения дом. Ние знаеме от думите на Господ Исус Христос, от Твоите думи, Господи Исусе, че всичко в Божия дом се освещава от Оня, който го обитава. А Той, който го обитава, е Божия Дух. И ние те молим, Господи, сега за тия и за тая жена с нощи, ако е магиосница, подари и покаяни. Молим Ти за всички магиосници, ще горят в пада, да им подариш покаяние и да стане това, което стана в Ефес. Донесоха книгите си, изгориха ги в краката на апостолите, покаяха се и станаха християни. Това е нашето желание към магиосниците, да станат християни и да намерят спасение на душите си и вечен живот. И да не се радват, че Той страда, че Оня умира, че Оня се препъва. Не знаеме, молиме Те, подозират също, че брат Петър от Герман са му направили нещо, защото една катастрофа, втора катастрофа и трети път с колелото и си чупи крака, не знаеме. Но ако има такова нещо и ако тия хора злобеят срещу него, ние те молим и тия хора да ги стреснеш, да им се явиш страшен, да им върнеш клетвите и да ги докараш до покаяние и да станат наши брати, сестри и приятели на Петър. А на Петър кръка му така го и цари, че да бъде здрав като другия. Също те молим и за този младеж от Варна, той е в Стара Загора сега, Даниел. Господи, ето един куп книги извадиха там. Бащата обеща, че ще ги хвърли, но ако не ги хвърлил, моля те да го подкани, защото няма да стане изцерение,
докато тия книги седат в неговия дом. Книги, които носят проклятие. Затова те моля за моите брати и сестри, които си пазат книги, които носят проклятие, да очистят дома си. Моля ти за тази сестра, която донесе тази книга. Народна поезия, българска народна поезия, пълна с подигравки със свещениците. Пълна с гавра и подигравки със свещениците. Господи, Отец Паисий, Кирил и Методий, Климент Охридски и хиляди свещеници, които са били учители в кирилите училища, такива ли са, каквито ги пишат тия безбожници? И затова те моля тия автори на тия книги да ги притиснеш, да ги докараш до покаяние, защото оскверняват младеща, оскверняват децата на България и настройват нашия народ срещу свещеници и пастири. Молим те, Господи, да си застъпиш за болните, за Криси, Господи, за такива като нея, за Любомила. Молим те за всички ония, които имат проблеми. Молим те, Господи, за Славчо съвършено да го освободиш, да му дадеш мир и спокойствие. И за всички ония, които са ни помолили да се молим за тях. Помилвай ги, благослови ги, но също така те молим. Помогни им да се освободят и да се очистят от всякаква нечистота, от всякаква сквернота, от всякаква омраза, от всякаква желание за отмъщение. Защото наистина това е духа на Антихриста, който вилнее и целия свят. Опази ни в Христа Исуса, Отче святи и правени, погледи на нас през кръвта на Исус и помилвай ни и прости ни каквото съгрешихме през изминалата седмица и помогни ни, Господи, с страх и трепет да призоваваме Твоето име. Благодариме Ти за песните, за хваленията, които ни запяваш, Души святи. Подбуждай ни да пеем, да хвалим името Ти и така да бъдем в постоянна връзка със Святия Дух. Смили се за всички ония, които над Тебе се уповават. Благослови всички, които от сърце приемат мирния договор. От сърце, неформално, приемат мирния договор. И помилвай ги и цели ги от всяка болест и от всяка немощ. Слава да бъде името Ти. Благослови нашето събрание, ръководи това събрание, Души святи, дръжни близко до себе си, да не се разсейваме и да не отдаваме слава на противника. Слава да бъде името Ти. Бъди с нас, бъди в нас, бъди с нас. Души на истината, не допускай никаква лъжа в Твоят храм и в Твоята църква. Амин. Когато каза страшен там... Страх и трепет. Да. Страшен, страшен, думата страшен. И нека не го помна стиха, да го преразкажа. Пророка Емия каза, а Господ е в мене, Той е моят мощен и страшен защитник. Мощен и страшен защитник. Преди да пееме, искам да ви кажа, много здраве имате от брат Яна в Германия. Имале сън, че аз съм в някакъв дом и там има вярващи хора. Тия вярващи хора, всеки от тях има по един найлонов плик и в този найлонов плик има камъни и пръс. И аз съм проповядвал, говорил съм и след това съм казал, а брати и сестри, аз ще отида в другата стая малко да си отдъхна. И като съм отишъл в другата стая, те са извадили, отворили са пликовете и вътре в пликовете имало камъни и пръс, земя. И са се превърнали в малки прасенца и са започнали да роват из пода и там в този дом. А той отишъл да ме види къде съм, но аз не съм бил там в другата стая и той да ме имало видение, че нещо страшно ще се случи с тия хора, за да ме предупреди. И като е видял, че ме няма, той излезнал от тая къща и тръгнал по един хълм нагоре и като е вървал горе към хълм е видял, че изведнъж идва една вълна, огромна вълна и помита всички тия, които са били събрани в тая къща,
и всички са се издавили. Не казвам, че сте вие, но казвам, че някой може да има в сърцето си такова желание. Камъните означават клетви. Приготвили са камъни да фърлят върху мен или върху някои други християни. Клетвите ще се върнат на главите. И народа, когато казва кой каквото е наричал с двойна доза да му се върне, това означава, ако е благославил, с двойна и тройна доза Бог да го благослови. Ако е клел, пък е ми да му се върне. И затова сега някои ме питат, ние не ставаме ли също като тях, като казваме, каквото са клели върху това събрание магиосниците, Господ да им го върне на главите им. И да забие стрелите на магиите в телата им, за да се покаят. Сега, нашето желание е да се изпълни Божието Слово. В Ефесяните донесоха книгите и ги изгориха в краката на апостолите. Кои? Магиосниците. И от тия магиосници се образува църквата в Ефес. Ефесяните. Има специално послание към ефесяните, към тия бивши магиосници. Те станали християни. Станали са християни. Не ако се занимават с магиосничество. Ако заливат хората или им сипват храната, мъртвешка вода, измити от мъртъвци, или им сипват други гнусоти, ами ще им се върне на главите. И да не се чудят, утре какво? Сега аз имам информация от тия, които ходят по такива магиосници. Магия за женитба 300 лева. Магия за смърт 500 лева капаро. И когато бъде убит човека, още 500. Даваш 1000 лева на магиосника и човека умира. Ама дали ще умре или ще умре магиосник. Но по принцип ви казвам на вас, християните. На празни клетви Бог не изпълнява. Ако ние сме ви справно, пред Бога да ни кълнат колко искат. Но явно е от това откровение, че има много хора и то между нас има хора, които са готови да кълнат. Готови са да фърлят камъните. А и може би кълнат. А и това, което е станало в Ямбол, обажда си сестра, брат Петре, ние тук и православни, и евангели, всички ви слушаме. И една православна я пита, абе, качиха ли го на Петър Велех това? Не са, а, значи умрел. И като ви казва, а, качили са го, а, още е жив. Е, какво е това? Какво е това? Какво означава това? Те чакат някой да умре и от това се хранат. Гледат по телевизията и като кажат, умря, еди кой си генерал или еди кой си, те от това се хранат, че некой е умрял. Какво казва обикновения народ, когато некой е умрял? Какво казва? Бог да го прости с добро чувство, Бог да го помилва, Бог да го прости. А, как ще го прости? Еми така, ако ние му простим, и Бог ще го прости. Какъвто и ще да е, комунист, фашист, гледах конференцията в Мюнхен, ако не се лъжа. Пастир Бонке говори и идва при него един бивш есесовец и казва, Бонке, аз съм избивал по най-жесток начин евреи и сега съм пълен с демони. Моля ти се, помоли се за мене. И той казва там на конференция, Господи, как да се помоля за този убиец, той е избивал твоите братя и сестри евреи. Исус е, как да се помоля? И Бонке казва, чувам, Бонке, моли се, Бонке, моли се. И той слиза, моли се за него. Съскат, Бонке, змии, пълно е с змии в мене, съскат, моли се, Бонке. И по едно време го дава този човек, озлобен, нали? Гледа изведнъж, се променя лицето му. Лицето му светне. Свободен съм! Свободен съм! Бивше се сой, се убият. Вие разбирате ли? И тогава Бонки вика, брати и сестри, давате ли си сметка? Каква е Божията любов? Какъв ще да е? Какъв ще да е? Ще се молиме. Но не може да се церемониме. А некои са, ама брат Петре, ние не ставаме ли магиосници? Не ставаме. Кой каквото е наричал на главата му. Амин. Ако нарича благословение на
църквата благословени. Благословение на православните да бъде благословен. Благословение на пенесятните, да, ама ако кълне православните, е ми на главата му. Ако кълне евангелистите, на главата му. И тогава, а Господ не бе да направи нищо, ако ние изговаряме нещо против невинен човек, Господ няма да го направи. Защото е казал, на празна клетва няма да изпълни. Ако некой е невинен, колко и да го кълнете, няма да стане. Вие знаете, че тук сте чули, че ме кълне Иванка с Димчо, знаеме. Как се казва, че той е? Къде отиде това? Къде си дана? Кой? Димитър. Димитър ни кълнеш. Мраза ви! Теб и Димчо те мрази. И други са, аз се моля, те ме кълнат. Ма Господ чува ли ги? Ми не ги чува. Те ги чува. И нека ми чуе, нали, Ради, защото той е там, застана и вика, че не е верно. Че майка му не ме е клела, че майка му не кълне, а след това ми е писал по скайпа, брат Петре, майка ми кълне и мен, и брат ми и теб те кълне. А на скайпа го е написал. Аз не се сърда, защото тя не кълне. Демона в нея кълне, беса в нея кълне. Но няма да стане. Защо? Защото Господ е справедлив. Ако обаче ние живеем в грях, ако ние се занимаваме с окултизъм и с такива и тичаме при гледачките и при врачките, и ви ще пострадам. Ще пострадам. Добре, да пеем. Първа песен. Първа песен. Ама да ние знаем. Знаем я, разбира се. Когато говореше за клетвите, Авраам говореше на Бога, който те благослови, благословише ме, който те проклече, проклече. Ето, кои са църквите, кои са християните? Ми, чадата на Авраам, който благославя църквата, ще бъде благословен. Който кълне църквата, проклече. Първа песен. Бъдете възстой, небесния цар, възпейте любя. Господа Христа, да си радостно
155. И 8-2-4. Да, 8-2-4 има ли? 155. О, спасе ти за мене, дойде от небеса, остави там жилище, пълно с чудеса. Смокиня, Пада, Бога, Скоро суху
искаши с нас да бъдеш, като любнево дома, ни напраче ти с царя на света. Колко пъти той те кани, чуй отново ти гласа, не оставяй да отмине милостта. На вратата царя хопа и те моли отвори, в ангелите леч приготвили за своите драги. Те по заповед на царя ще ни вземат у дома. Ти очакваш ли последната дъба? 710. Oh,
ще ме крепи, Господ води верене, помилуй си. Така, продължаваме с коя глава беше? Пета глава. Деяния на светите апостоли.
А един мъж на име Анания, с жена си Сапира, като продаде имот, скри от стойността съзнанието на жена си, а една част донесе и сложи пред нозете на апостоли. Но Петър каза: Анания, защо Сатана изпълни сърцето си да излъжеш Духа Света го и да скриеш от стойността на нивата? Докато беше непродадена, не беше ли твоя? И като я продаде стойността, не беше ли в твоя власт? Защо сложи в сърцето си това нещо? Ти излъга не човеци, а Бога. Като чу тия думи, Анания падна и издъхна, и голям страх обзе всички, които чуха това. А младежите станаха, покриха го и като го изнесоха, погребаха го. След като мина около 3 часа, влезе жена му, без да знае какво се е случило. А Петър попита: кажи ни, за толкова ли предадохте нивата? Тя отговори: за толкова. Но Петър и каза: защо сте се наговорили да изкусите Духа Господен? Ето, при вратата са нозете на ония, които погребаха мъжа ти, и тебе ще изнесат. И тя веднага падна пред нозете им и издъхна. Като влязоха младежите, намериха я мъртва, изнесоха я и погребаха до мъжа й. И голям страх обзе цялата църква и всички, които слушаха това. А чрез ръцете на апостолите ставаха у народа много личби и чудеса. И всички единодушно прекарваха в притвора Соломон. От други хипа никой не смееше да се добре до тях, ала народа ги величаваше. А вярата все повече се А вярващи все повече се присъединяваха към Господа множество мъже и жени. Тъй, че по улиците изнасяха болните и ги слагаха на постелки и одари, та като минава Петър, поне сянката му да осени някого от тях. Тичаха се в Йерусалим и мнозина от околните градове, донасяйки болни и от нечисти духове измъчвани, и всички се изцеляваха. Тогава първосвещениците и всички, които бяха с първосвещеникът, и всички, които бяха с него и принадлежаха към садокейската ерес, станаха и се изпълниха с завист. Туриха ръце на апостолите и ги върлиха в общата тъмница. Но през нощта ангел Господен отвори вратата на тъмницата и като ги изведе, каза им: идете, застанете в храма и говорете на народа всички думи на този благодатен живот. Като изслушаха това на разсъмване, влязоха в храма и получаваха, а първосвещеникът и които бяха с него, като дойдоха, свикаха Синедриона и всички стареи измежду синовете Израилеви и проводиха в тъмницата да доведат апостолите. Но когато слугите отидоха, не ги намериха в тъмницата. Като се върнаха, известиха и казаха: тъмницата намерихме заключена най-грижливо и стражата да стои вън пред вратата, но като отворихме вътре, никого не намерихме. Когато чуха тия дума, първосвещеникът, войводите при храма и другите първосвещеници бяха в недоумение за тях и не знайки какво ли ще е това.
Но някой си дойдете и му обади и рече, ето мъжете, които затворихте в тъмницата, стоят в храма и получават народа. Тогава воеводата отиде със слугите и ги доведе, но без насилие, защото се бояха от народа да не избие и самите тях с камъни. И като ги доведоха, изправиха ги в Синедриона и първосвещеникът ги попита и каза, не ви ли строго поръчахме да не получавате в това име, пък вие сте напълнили Йерусалим с вашето учение и искате да направите да дойде върху нас кръвта на този човек. А Петър и апостолите отговориха и казаха, трябва да се покоряваме повече на Бога, нежели на човеци. Бог на отците ни възкреси Исуса, когато вие умъртвихте, като го повесихте на дърво. Бог с десницата си възвиси Него, началника и спасителя, за да даде на Израиля покаяние и прошка на греховете. За тия думи свидетели сме му, ние и Дух Свети, когато Бог даде на ония, които му се покоряват. Като чуха това, те взеха да се късат от яд и замислиха да ги убият. Но в Синедриона стана един фарисеен име Гамалеил, законоучител, уважаван от цял народ и заповяда да изведат апостолите за малко време. А там каза, мъже израелтяни, помислете си добре какво ще правите с тия човеци. Защото преди няколко време бе се явил Тевда, който говореше за себе си, че е нещо, и присъединиха се към него около 400 души. Той бе убит и всички, които го бяха последвали, се разпръснаха и изчезнаха. След него, когато беше преброяването, яви се Юда Галилеец и увлече след себе си доста народ, но и той загина и всички, които го бяха последвали, се разпиляха. И сега казвам ви, оставете се от тия човеци и не ги закачайте, защото ако той е замисъл или това дело е от човеци, ще се разруши. Ако ли пък е от Бога, вие не можете го разруши. Пазете се да не би да излезете богоборци. Те го послушаха и като повикаха апостолите и ги биха, заповядаха им да не говорят за името Исусово и ги пуснаха. И те излязоха из Синедриона радостни, че са се удостоили да понесат безчестие за името на Господа Исуса. И всеки ден в храма и по къщи не преставаха да получават и благовестват за Исуса Христа. Амин. Амин. Така расте църквата в Йерусалим. Има съпротива, но има и чудеса. Има и чудеса. Некои чудеса ни изглеждат несправедливи, специално за Анания и Сафира. Но ние сме свидетели на такива чудеса и между нас, когато некои стане и почне да лъже в църквата. Вие знаете, че преди години аз имах един сън, че пастир Асен кара една строителна количка и вътре в строителната количка един дявол, рогат дявол е седнал и той го вози. Това беше съня, който аз го казах и му се обадих да внимава, защото има опасност за него. Той обаче явно не обърнал внимание, Асен катастрофира, беше натрошен, много беше пострадал. И тогава в църквата станаха няколко пророци и казаха, че Асен е похулил Святия Дух и Бог няма да го изцери. Но Бог го изцери. Нали, ние се молихме, той е жив и здрав. И тогава Димчо натисна тия двама от пророците да се обадят и да кажат. А в това време се пусна по цяла България, че Петър Велев е казал,
че Асен Бог няма да го изцели, защото е похвалил Святия Дух. Такова нещо аз не съм и помислил. Затова внимавайте какво говорите. И затова уния, кои имате видение, кажи видението. Имаш сън, кажи съня. Не дейте да говорите от себе си, защото става страшно. Имаше една жена, която седеше до прозореца, една пълничка жена, не помня как се казваш. Помниш ли? Таня. Таня ми носи един вестник, за който аз знаех, че този вестник е на Държавна сигурност. И този вестник описваше престъпленията на хората от СДС и от не знам кои си. Между другото, нали, аз го взимах и го на село Печката, горе. Но тя не пожела да се покая за тия думи. И какво стана с нея? Еми пучи. Ето. Не може да се говори вътре в църквата лъжи. И цяла България научиха Петър Велев е казал, той е лъжец, лъже пророк, лъже учител. Той е казал, че Асен е похвалил Святия Дух. Обаче той не е казал. Други са казали. И затова не трябва да се говорят празни приказки. След това се случи нещо друго. Дойде една жена, обвини сестра Мара Пашова, че Мара Пашова се занимава с магии. И аз се изправих, от тая страна беха двете, и питам, Мара Пашова, питам те в името на живия Бог. Ти занимаваш се, никога не съм се занимавала. Ако беше казала, нали занимава, занимавала се, значи не се е занимава. А другата я питам, ти сигурна ли си, че Мара Пашова се занимава с магии? Да. Аз съм сигурен, че Мара Пашова се занимава с магия. И само след много няколко дни тази жена, която каза, че е сигурна и обяви Мара Пашова, че се занимава с магия, умря. Това го каза в храма, ние сме свидетели. Трети случай. На Симеонка майка е болна от диабет и трябва да й режат крака. И ние отиваме там и влизаме в една стая, боксонера. Стаята е пълна, такъв куп с книги. Тя е работила в печатницата Димитър Благоев и там сигурно са им давали, крали се и какво са ги правили. Пълно с книги, като отваряме тия книги, всичко е вътре пропаганда. И казваме, искаш ли да оздравееш? Искам. Тия книги трябва да ги свърлим. Еми, изсвърляйте ги. Брат Георги, Димчо и Светлю отиваме и напълнихме 6 чувала с книги. Вземахме книгите и Симеонка отива в 50-ната църква в Бачкиру и казва, Димчо и Петър Велев ми вземаха нотариалния акт от гарсонерът. И ми вика Виктор Вирчев, царство му небесно. Брат Петре, абе моля ти себе, абе върни нотариалния акт на тази жена. Абе, каква нотариален акт, това е лъжа, бе. Ма моля ти се, бе, дойдоха тук и викат, че сте им вземали натуралния. Върнете им книгите, върнете им натуралния. Ние върнахме книгите обратно, но между другото, когато вземахме книгите, той отток на крака, който беше на майка й, се спука, изтече гнойта и отложиха да й режат крака. Отложиха го, веднага щом вземахме книгите. Върнахме книгите, отока отново се появи майки си отиде. Но какво стана с Симеонка? Докараха я парализирана в църквата. Да се молим и тя се парализира. И аз казвам на приятела на... А тя извика дъщеря си от чужбина. Дойде там на Булина Ливада, с Димчо първо се захвана, после вика, аз ще извикам полиция да ви арестуват, къде е натуралния акт на майка ми за гарсонерата. Никакъв натурален акт не сме пипали. И ние се молим. Няма и царени. Тогава приятелът на дъщеря ми се обажда, идва при мен и вика, моля ти се, брат Петре, да я докараме в църквата да се молите, много е зле. И към место да я докарвате при мене, закарайте я на Бачо Киро. Изправете я там пред амвона, тя не може да се изправи, тя беше на количка, да каже. Излъгах! Тук в тази църква излъгах, че Петър Велев ми е вземал натурална акна и тя ще бъде изцерена.
Не, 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 ако може да се помоли. Ама да се молиме, викам, днеска и нощеска няма да стараме човек. Тя е излъгала в присъствието на Святия Бог, в присъствието на Святия Дух. Разберете го, това не е играчка, да се лъже в църквата. Ние така, нали, това и това ще направим. Да, не, да ми прости, нали, и брат Ради. Ама е там, къде това не е верно, майка ми никога не е клела. И като отидат в Гърция, загубил майка си, нещо станало с него, тръгнал бос по улиците, арестували го, вкарали го в лудницата и ми се обажда оттам и ми пише, моля ви се, молите за мене, майка ми те кълнеше, и мен кълнеше, и брат ми кълнеше, и хората, нали, и Цецка чу, и аз чух, тя, аз се моля за нея, тя ме кълне. Ама аз не го обвинявам, него, той не е виновен, но той излъга е тук, е там на вратата стои. И оттам в психиатрията. Внимайте какво говори. И какво стана с Симеонка? Абе идете да каже там Господ Шейцери. Не, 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 не е удобно. И Симеонка умре. И майка си отиде. Сега, нека ме чуят тия, дето са научили Симеонка, дъщеря и майка им, да излъжат, че Петър Велев и Димчо им е вземал натуралния акт. Те са убийците на Симеонка и майка им. Тия хора са убийци на Симеонка и майка, защото ги научиха да лъжат в църквата. И ако има такива, с такива намерения да идват между нас, нека да внимават и да знаят, че това, което е станало в първата църква с Анания и Сафира, става и днес. Става и днес, не може така да се лъже без церемония и да се оплюват хора, той ми взема натурални актове. Изтребали са ми мене натурални актове, а ние го правим с цел, нали, да се опомнат, да се свестят. И така църквата и настана страх между християните и между неверващите хора и се прибавяха много хора към спасяващите се и тогава какво направиха лидерите? Арестуваха ги и ги пратиха в затвора. Но, тук четеме, ангел от Господа отвори тъмницата, отивайте и проповядвайте това слово на този благодатен живот на народа. Това правете. И по-надъл да кажем за Гамалил, какво им каза. Излезна един Тевда, излезна 400 души, 13 с него, убиха го, разпръснаха. Излезна Юда Галилеец и след него тръгна много народ и той загина и те се разпръснаха. Когато едно дело от човеци, то ще се разруши. То ще се разпръсне. Няма да продължи. Колко и много народ да има последователи, то няма. Но ако от Бога, вие не можете да го спрете. И тук искам да кажа на господа, атеистите, безбожниците, комунистите и така нататък, че няма да могат да унищожат Христовото учение и Христовата църква. Защото това учение на Господ Исус Христос е от Бога. Той е от Бога и не може да бъде унищожен. Ако не ми вярвате, идете в бившия Съветски съюз и ги питайте или си купете тия книги, какво са правили там безбожниците на отец Арсений. Какво са правили безбожници? Колко народ са избили? 62 хиляди църкви са разрушени. Храмове 62 хиляди. В България са разрушени 2 или 3 църкви. А там 62 хиляди. И унищожиха ли християнството в Русия и в Украина? Идете и ще видите. Църквите са пълни. Няма да стане. Няма да стане, защото това дело е от Бога. Избивали са свещеници, владици. По време на Втората световна война германците са пред Москва. Един ливанец има откровение да каже, вижте какво прави Господ. Един ливанец получава заповед от Бога да каже на Сталин да възстанови църквата и Москва ще бъде запазена. Как е стигнало това откровение до Сталин, не знам. Но този ливанец отива и се намира при Сталин и му казва, възстанови църквата, ако искаш да бъде запазена Москва. Сталин заповяда
на ЗКПЧ-тата, партийните отговорници и командири, да проверят колко процента от войниците в московския гарнизон вярват в Бога. И те му докладват 100% атеизъм. И Сталин ги изгони и казал: лъжци, вие за какъв ме мислите мене ви? За какъв ме мислите 100% атеизъм в Москва? Тогава назначава Ворошилов да провери какъв процент от войниците вярват в Бога. И Ворошилов му доклада: 70% от войниците вярват и се надяват на Бога. И той пита Ворошилов: какво да направим? Ами, възстанови църквата, човекът ти е казал тук, нали? Трябва да се възстанови църквата. Е, как да я възстанови? Еми, възстанови Светия Синод. Къде са владиците? Владиците са в Сибир. Ами, върни ги от Сибир и нещо друго, какво трябва? Ами, трябва една сграда за Светия Синод. Да вземат немското посолство и да го направят сграда на Светия Синод. Взимат и докарват владиците от Сибир. И един от тях се казва Сергий. И той казва да го изберат там, нали, владиците, да го изберат за патриарх на Русия. И Сергий го избират и той след, сигурно сте слушали тия филми, след възстановяването на църквата излиза една песен из цяла Русия и Съветския съюз: «Ставай, страна огромна е! Ставай на смъртни бой!» И аз ви казвам, че когато съм слушал тая песен, съм усещал помазание. Усещал съм, че това е нещо, което идва от Бога. И тогава на този смъртен бой започва, нали, има и други свидетелства. Пред Москва се явява Света Богородица в някакъв образ пред немските войници. Има и други неща, ама Бог започва. Кога започва? При промяната. Когато повярваха на откровението. Повярваха на откровението, че така ще бъде спасена Москва. Иначе те си знаеха, че германците щеха да я... Е, верно, помогна и студа там, измръзнаха и така нататък. Но тоя замисъл да бъде унищожена църквата няма да стане, господа безбожници и богохулници. Няма да стане. Няма да стане по никой начин, защото Господ е жив. Господ е жив. Брат Трайчо ми разказваше, че отишъл, той обичаше да ходи по селата да проповядва и проповядваше на погребенията. Ако научи в някое село, че има погребение, отива там и на погребението проповядва на хората. Но това ми го е казал свещеник от Долно Камарци. Иван Георги Пенов се казваше и вика: Петре, говорил съм. Ти си мисли сега, като говориш на тия жени, те ще ти повярват. Не вярват. Говорил съм, ходил съм по ресторантите, по кръчмите, по това, говоря, никой не ме чува. Обаче, когато някой умре и дойде, вика, на погребение, и аз им казвам: хора, знаете ли, вие си мислите тук неговите роднини, че сте вечни, нали, че няма да умират. Ма ще дойде време, когато всеки един от вас ще легне в този ковчег. И ще дойдете аз тук да ви опявам. И ще застанете пред Бога и ще давате отговор какво сте ги дробили, какво сте вършили, тогава всички слушат ви. Тогава са склонни да слушат. В такива моменти са склонни да слушат. И затова трябва да знаем и да вярваме, че няма да стане това, което са намислили господа безбожниците и богохулниците. Сега искам тук, между другото, да ви кажа, една страна ми даде една книга да я прегледам. Народна поезия. Българска народна поезия. Тая книга е дебела, хубаво, добре илюстрована. Тая народна поезия вътре пише за Настрадин Хожа и Хитър Петър. Това са двамата национални герои на България. Един е турчин, другия е българин. И между другите има такива разкази.
Хитър Петър лъже, Настрадин Хожа мажи. И двамата лъжат, и се надлъгват. Вие представяте ли си националния герой на България Хитър Петър? А кой е Хитър Петър? Най-големия лъжец. И това ли е националния? Това ли е най-важното в България? Половината книга. Другата половина книга е за поповете. Поповете били крадци, поповете тунеяци, поповете пияници, поповете били с големи кореми, били блудници, задирали му тия довиците, изневерявали на попадията и какви ли не, какви ли не лъжи и мръсоти вътре в тая книга. Тая книга седи в библиотеките на християни. В библиотеките на християни. Българска национална поезия. Много добре на изработена. Това така ли е? Така ли е? Отец Паиси такъв ли е? Кирили методи такива ли са? Писатели? Какви сте я писатели? Дето са издали тая книга. Веро и българоотстъпници. Веро и българоотстъпници. Това са, за да настроят народа против свещениците. Да изкарат свещениците по върха ли и да е нормално. Такива ли са? Климент Охридски такъв ли е? Знаят ли това, дето е писал тия, дето са писали тая книга, че първите училища са започнали в манастирите, килийни училища, където са започнали, където е започнала просветта България и първите учители са били свещеници. Такива ли са свещеници? Вие такива ли ги виждате тук свещениците в Александър Невски? Пияници, нали, развратници, пияници и такива нататък. Ако имате тая книга в домовете си, не се чудете, че нещата във вашия дом не върват на добре. А защо е написана тая книга? Защо? Да бъде унищожено това дело. Ама няма да бъде унищожено. Аз започнах да ви говоря за брат Трайчо. И като говорил той в едно погребение, арестували го, закарали го при кмета и той му казал: Исус Христос не е съществувал. Това не е верно. Той е легенда, той е мит. А той му казал: съществува ли? Откъде знаеш? Ами пише зад тебе, зад гърба ти пише за него. Какво иска, обърнал се той, зад гърба му имало календар. Ето пише на календара. 1954 година. От кога бе кмете? От новата ера. А кога е тая нова ера? От раждането на Господ Исус Христос. Не можете да унищожите вярата. Ако втори път дойдеш в това село, ще нареда тайно да те унищожат. И да ме унищожат, християнството в това село няма да престане. Няма да успееш. Няма да успееш да унищожиш християнството. За съжаление, успяли са тия безбожници, много български християни, бивши колебливи, да отстъпят от вярата. И сега, говорихме с брат Жоро, ами той казва, според мен, ама това аз съм го учил, според него, ама то не е вярно това. Аз съм учил това, мен са ми учили, че България никога не е била християнска държава. Цар Борис I на сила е покръстил българите и ги е накарал да станат християни, и кой от болярите не иска да стане християнин, му реже главата, и така християнството е наложено на сила. Това е комунистическа лъжа. Е, брат Тодор ще ви каже от кога има християнство на България. Откакто съществува християнството на територията на България, имало християнство. Град София е, в град София се е състоял Сердикийския Вселенски събор. От целия свет християните са дошли в град София. В град София. И София и България е била християнска държава. Била е и ще си остане християнска.
и ще бъде християнка, християнска и няма да могат да унищожат вярата, каквото и да правят. Да правят пастири комунисти, владици комунисти, каквото и да направят. Не може да се унищожи вярата, защото тя е свързана с душата на човека. И аз съм свидетел на генерали, на полковници, на високо поставени хора, които са изпадали пред мен, че вярват в Бога. Макар комунисти вярват в Бога. Един генерал, бехме с Димитър Количев, на Сточна гара живееше там, дето му беше болно от лейкемия. И аз го попитах, вярвате ли в Бога? Когато за първ път се качих в самолета, се помолих, Господи, помогни ми да излета, да леда и да кацна жив и здрав на земята. Сега съм генерал. Кача ли се в самолета, преди да излета си казвам, Господи, помогни ми да излета, да лета и да кацна жив и здрав на земята. И Господ ме пази. А в Долно Камарци имах един роднина, баба Рада имаше един син, генерал Димитър Димитров, той беше началник на Доброславци и поделението, генерал. Аз виждах през прозореца там на стаята, като погледна неделя баба Рада с едно цвече и свещите отида на църква. Я пи, баба Радо, абе много си редовна и ходиш на църква. И ко да прави, вика? Сина ми, вика, се е качил на дърво без корен, парчи горе по облиците и аз се моля да не падне Господ да го опази. Ами, ние не знаме майките на тия хора какво правят. И това е работа на вас, майките. Молете се за децата и внуците си. Господ да ги пази и Той ще ги пази. Не знаеме, не можем да кажем кой вярва, кой не вярва. Но това е истина. Дело, което от Бога, не може да бъде разрушено. Ама ние ще направим. Правете каквото искате. Няма да стане. Няма да стане. И така, нека знаят господа атеистите, господа безбожниците, господа антихристите, че няма да мине номера, църквата да бъде унищожена, защото Господ е казал, неговата дума не може да се промени. Портите адови няма да наделеят на църквата. Това е истината. Ако имате нещо към тая глава, да добавите, разбира се, тук ги заплахваха и апостол Петър и апостолите казаха, разсъдете вие, първосвещениците, кого е по-право да слушаме, Бога или вас? Кого да слушаме? Кого да слушаме? Еми Бога ще слушаме, Господ ще го слушаме. Но тук има винаги претенции на управляващите безбожници. Ние не знаем дали това, което казваше от Бога или не от Бога. Еми, че мине време, ще познаете. Ще разберете дали от Бога. Дали да ми прости професор Желев, но когато ми се обади през август месец, вика, абе на тебе кой ти е дал право да проповядаш? Бог. Ще видиш ти един Бог. Ти знаеш ли кой говори с тебе? Знам. Кой? Некой антихрист и некой комунист. Ще видиш ти един антихрист. Аз съм професор Желев, директор на дирекция по вероисповедание. Забранявам ти да проповядаш. Не можеш. Няма да стане. До 1 септември мъкваш. Няма да стане, професори. Ще видим. Ще видим. И през август му отвориха досието. Агент Ангелов, свалиха го от дирекцията и аз продължавам да проповядам. Ще видим, ето виждаме. Нали, той е професор, директор, дирекция по вероисповедание. И той заповядва Петър Велев да млъкне. Обаче Бог казва, излез и говори на този народ. Защото народа загива от липса на знание. Защо загива? Защото тича по врачки, по гледачки, занимава се с магиосничество, с спиритизъм, занимава се с неща и затъва и се чуди
защо не може да спи, защо е болен и защо загива. И загива. И загива това, което брат Деян е видял, тия, които се занимават с магиосничества, ще дойде една вълна, той е видял и ще ги помете в България. Затова ги приканвам да ме чуят, откъдето и да са, защото ми казват, че и атеисти ме слушат, и православни, и протестанти, и католици ме слушали. Предупреждавам ви, магиосници, предупреждавам ви, окултисти, предупреждавам ви, сатанисти, безбожници, богохулници, идва една приливна вълна, която ще ви помете и ще ви очисти от България. Ако не се покаете, покайте се, покайте се. Какво значи покайте се? Спирате. До вчера сте занимавали с магиосници. Заливали сте вратите на християните с мъртвешка вода. Слагали сте яйца, заровани в гробищата, да се осквърнат по 48 часа и ги слагате и ги чупите пред вратата на християните. Спрете! Всички тия бесове ще се върнат на главите ви. И тогава ще разберете, че Господ не се шегува. Господ е казал, да се не намира такъв гадател, брат, магиосник. Защото всички те са гнусни пред лицето ми. Запомнете го, гнусни пред лицето на Бога. Ванга, да не се намира, не знам дали помните. Имаше за световно първенство играят България-Грузия. Грузинците занесли на стадиона един кръст, а българите занесли голем портрет на Ванга. И си додоха оттам, им напълниха, както вика народа, шушоните с голове. Българите паднаха и станаха за смех. И още един случай. Двама българи тръгнаха да изкачат Чомолунга. Еверест. Единия носи със себе си иконата на Светия Иван Рилски, а другия носи иконата на Ванга. Този, който носеше иконата на Светия Иван Рилски, се качи на върха и остави там. На Еверест има икона на Светия Иван Рилски. А той, който носеше Ванга, затъна в преспите и остана там заедно с иконата на Ванга. Това трябва да се говори на този народ. И този народ да знае истината. Ванга не можа да му помогне. Това, което аз съм чул от Господ Исус Христос, казвам ви го да ме чуете. Добре да ме чуете всички, които се препирате, защото за съжаление има и християни и се увличат и четат книгата на Ванга. Людмила Живкова ходила често при нея, тя е давала съвети, не знам какви съвети и така нататък. Сънувах сън, че Господ Исус Христос говори и казва, между мен и Ванга няма нищо общо. Това са две съвсем различни и противоположни неща. На атеистите и на антихристите Ванга не им пречи, но аз им преча. Кое е това противоположното на Исус? Абе духа на антихриста! И къде сте тръгнали християни? Отиваме в домове на християни, в бюфета, на Ванга книгата или на Ванга иконата. На Ванга иконата. Казвам го това. Всичко това, тия, които ходите долу на рупите, вкланате се на гроба на Ванга, гнусни сте пред лицето на Бога. Това е истината. Запомнете го. Ма тя знаела, нали, къде е на некои магарето. И дявола знае къде е мое магарето. Дойде при мен моя началник, Тома Томов се казваш, и казва, Петре, аз знам, че ти си вярваш. Моят тъс на жена ми, баща й, изчезна, търси ми го, полиция го търси, международни такива, нали, търсят го, да не е заминал некъде, да не е, какво е станало.
Какво да правя? Да отида в тъщата, вика, взимай открит лист и отиди в Петрич Ванга да каже къде се намира мъжа ми. Да отида ли? И аз му казах, не отивай. Вместо да отидеш в Петрич, иди в някоя църква. Може да отида в Света Петка? Да, иди в Света Петка и се помоли там коленичи пред алтара и кажи, Господи, откри ни къде е моята... Откри ни, Господи! И аз ще се помоля, и ти се помоли, и тъста ти ще бъде намерен. И след два дена Томата идва и Петре, намери се тъста! Къде бе? Абе, тук до Сливница отишъл за гъби, вика, и е паднал, вика, до едно поточе там, получил инсулт. И му е било много мъчно, че три денонощни поточето е румолило, а той е бил жаден, не може да пие вода. Но слава на Бога, че го намерихме жив и си го прибрахме и сега е много по-добре и после неговията се поправи. Ако беше отишъл при Ванга, пак щеха да го намерят, защото Сатана знае. Но той щеше да отиде още два дена, докато си извади такъв открит лист, докато иде при Ванга, докато се върне и през това време щеше да си замине. И аз му казах, тя може да ви каже, защото дявола знае къде е, обаче ще го намерите умрел. А Бог знае къде е, сега се помоли и Бог ще ви го открие и така го открие. А, брат Христо, казвай ти, какво има да ни кажеш? Искам да уточня нещо, тук ми се от даде разбиране. 30 и 31 стих. Аз ще ги прочета при тебе, тига както иш. Добре. Бог на бащите ни възкреси Исуса, когато вие убихте, като го повесихте на дърво. Него Бог възкреси до десницата си за началник и спасител, да даде покаяние на Израиля и прощение на греховете. Понеже много говорим за покаяние, аз не ми беше ясно как това е, може би, основният път, който идва покаяние. То се дава от Господ Исус. Така пише. Израиля покаяние и прошка на греховете. Да им даде. Кога ще им даде прошка на греховете? Какво значи покаяние? Аз мисля, че се трябва да се молим. Молиш се за прошка на греховете, дали много може да се говори за покаянието, има книги, дебели, покаяния и така нататък. Разбираш, че има Бог. Повярвал си, че има Бог. Исус какво каза? Влез в скришната си стаичка, сам с Бога. Добре е да бъде през нощта, но може и през деня. И почваш да се молиш. Откакто се помниш? Откакто се помниш от малко дете? Какви пакости си правил? Какви грехове си вършил? Какви си ги дробил? И си казваш всичко, нищо не спираш. Нищо не икономисваш. Защото в този момент, когато ти коленичиш, Бог ще ти прати дух на покаяние. Той ще ти прати един ангел, който ще ти прикари всичко, припомни всичко, което си правил. И ти трябва да го изповядаш и да поискаш прошка. И да поискаш прошка и да обещаеш, че повече тия работи няма да ги правиш. Да обещаеш пред Бога. И тогава ще усетиш, значи аз ви казвам от опит, ще усетиш, че Бог ти прощава греховете. И всеки човек трябва да има това свидетелство, защото пътешественика от Джон Банян, Джон Банян, нали, пише за пътешественика, че в крайна сметка всички са застанали пред вратата на рая. Но там стоят двама ангели. И всеки, който идва, трябва да има свидетелство, че са му простели греховете. Че се е изповядал, поискал е прошка и Бог му е дал увереност, че греховете му са простени. Но какво трябва да направи тия грехове? Да ги остави. Който е лъгал, да спре да лъжи.
Който е пушил, да спре да пуши. Който е крал, да спре да краде. Сега, на това, което казва брат Христо, искам да ви кажа, че миналата нощ сънувах сън. Видях мъже и жени с отрезани ръце, а не ръце, пардон, отрезани длани. Ръцете им отрезани до тука. Обаче ръцете им като са отрезани, така ми си даде в съна, че не са така елипсовидни, а са кръгли тук. Кръгли и зазидани до тук ръцете им. Немат ръце. Какво казва Господ? Ако те съблазнява ръката, какво да направиш? Отсечия. И ще има в небето хора, които ще отидат с отрезани ръце. Ама ръцете им ще бъдат долу отрезани, но горе няма да бъдат отрезани. Защото са посягали да крадат. Или са вършили нещо друго. Или са посягали на чужди жени или на чужди мъже. По-добре е да си отрежете ръцете, отколкото да извършите отново този грех. И затова много хора между евангелисти, аз съм се покаял, аз съм се покаял. А след като се покая, това прави ли? Ми прави го, не си се покаял. Покаянието остава да оставиш греха, да го изповядаш и да го оставиш. Тогава си се покаял. Кажи, брат, какво ще кажеш за покаянието? Брат Христо, ти също можеш да кажеш за покаянието, имаш право. Не, всички вие можете. Светла, че а? Господ го дава. Дава го Господ. А ако има друг път? Ама човека има свободна воля да си съгласи. Бог казва покай се. Човек ви, що се покая? Всичко така си върви от край време. Кажи, брат. Аз искам да ви разкажа едно свидетелство, което реално се случи. С мен и с една жена възрастна. Чувствам. Чувате ли? Чувам, да. Ако искаш малко по... Добре. По-силно. И отивам в тях и тя имаше червен вятър на крака. И вика, брат, помоли се за крака ми. Вика, много боли ли? Аз не можах да разбера. Пари ли? Не можах да разбера, не го знам какво ти е червен вятър. И... Помолих се и на другия ден отивам страта, вика, крака ми се оправи, обаче отивам след два дена, болестта се върнала. И аз тогава си викам, сестра, нещо, ако има нещо да не си простила на някого. Не, на всички съм простила. Жената беше на 65 години, мислиш, или 70. И на всички съм простила. И тя действително има такъв миловиден образ. Не е някой, която може да помни зло. И обаче вечерта аз се прибирам на лева вкъщи и по пътя вечерта се прибирам вкъщи и сънувам сън. Аз имах една кола и съня беше така. Значи сънувам, че под нейното легло има карта като банкоматна за влизане и излизане на демони. Обаче веднага след този сън съзнавам, че левия мигач на моята кола е счукан. И на другия ден отивам от тях и разказвах само първия сън, като мислех, че втория просто и така съм досъзнавал. Разказвам ми съня, нали, и тя зената се стресна и вика, о, ами трябва да се моля. Ами вика, моли се, нещо има, щом болестта се върна, значи нещо има, което не е вред. Обаче прибирам се вечерта и като се прибирам, гледам левия мигач, както го сънувах, на колата ми счупя. И аз веднага разбрах, че това е потвърждение на съня, което имам първия. И веднага се върнах при жената и казах, виж какво, нещата са сериозни, трябва да започнеш да се молиш сериозно. Аз се моля вечерта и ти се моли и Бог ли ти откри, къде трябва да простиш. А тя казва си, че е простила. И вече на другия ден отивам и тя като отивам там ми разказва
Вика вечерта се моля и аз сега говоря на Господ, обаче така някак се отстрани някаква мисъл и като говор, вика и аз не мога да обясня, така вика ми какво става. Ами излезе ми, явно Господ ми показа, на времето тя е гледала някаква възрастна жена и тая жена постоянно е проклинала. Ти да умреш, семейството ти да умрете, всичките да умрете. И там явно е имало непростително. И жената се помоли, явно Господ ти е простил, помолихме се за крака, крака и мина и всичко се оправи. Така че трябва веднага да търсим прошка, когато усетим, че имаме нещо против някого. Веднага трябва да се освободим, защото да не се чудим защо болестите, някой се моли за нас и болестта се връща. Това е причината. Така, свети Иван Крустатски казва, белегът на антихриста се нарича злопамет. Он е човек, който помни злото, което са му направили преди 50 години, той е под влияние на антихриста. Трябва да се научим и да прощавам. Защото иначе и до нас няма да ни се прости. Ние ще си ходим на църква, ние ще пееме, ще хвалиме Бога и ще си останем непростени, грешни. Защото Исус е казал, когато се молиме, какво казваме? И прости ни греховете, както и ние сами прощаваме на нашите длъжници. Както ние прощаваме, така и Бог прощава. Ние не прощаваме и Бог не ни прощава. И затова много пъти сме свидетели на това, което брата каза. Аз съм свидетел с Димчо, ходим при болни и ги питаме, има ли човек, който да мразиш? Не, нямам никой. А, да, да. В Яходово една жена умира, болна от рак. Абе, я повисти дали има човек, който да бра. О, да бе, една братовчетка, викаме. Та е магиосница, викаме. А там ми прави магия, викаме. Прави ми магия и аз постоянно съм болна. Как да й проста? Ма трябва да й простиш. А тя ти е братовчетка, бе. Абе, вие сте родини от една кръв, бе. Айде, повтарай след мен. Господи, аз си прощавам. Каквото и да е клела против мене, аз си прощавам. Ама ние знаем, че на празник лети Бог няма да изпълни. Обаче, какво се оказа? Мазето е пълно с книги, такива, които те обаче веднага си съгласаха да ги унищожим. Веднага казаха, ще ги унищожим. И тая жена, след като се молихме няколко пъти накрая, вече не я мразя. Вече не е мраза, бе. Това е дух, който те държи там да мразиш роднината си, че ти е вземал един метър от нивата или че нещо ти е направил и ти е бутнал грата или прощавайте, за да ви се прости. Иначе ако не прощава и на нас Господ тема да. Ама Господи, той не заслужава да му прави. Заслужава, не заслужава, трябва да му простиш. Запомнете това. Печата на антихриста се казва злопаметство, помнене на злото. Дяволът ти припомня какво сте направили хората и ти постоянно те държи настроен срещу тия хора да ги мразиш. Да ги мразиш, а Господ ги обича. Злопаметство. Ако има някой да допави към покаянието, имате думата. Кажи, брат Иване. Сещам се да добавя точно това, което е, понеже има и хора ни слушат и в интернет, доста хора, също така млади, повярвали. Много така чувам от хора в църквата, постоянно се чува, правят ми магия, християни. Да. Правят ми магия, крака ме боли и ти започна събранието с някакъв човек, който му правят магия според него. И както каза брата, всъщност, ако ние сме в изправност с Бога и простиме, ние да си изчистиме нашата къща, магията няма да ни стигне. Така че, когато си помислиме, че на нас ни се прави магия, нека първо да си видим дали не сме замели нещо под килима и тогава да знаем, че Господ ще ни пази. На празни клетви Бог не изпълня, но нечистите духове са реалност. Трябва да знаем,
да говорим, защото когато ме питаше майор Николов, искам да знам имената на всички изцелени от вашите, на вашите събрания. Викам, не можеш да ги знаеш. Защо? Защото има сили в България, които само това чакат да научат имената и да ги ликвидират. Как ще ги ликвидират? Какви са тия сили? Ами тия сили са, викам, шамани, магиосници, безбожници, богохулници и така нататък. И са готови тия изцелени болни да ги ликвидират. Да ги ликвидират, ние сме свидетели, ми Митра. Не я ли ликвидира? Да не говорим колко хора има такива. Защо? А как така става? И той си изсмя. Ха-ха-ха-ха! Ама вие вярвате ли, че магиосниците, шаманите имат някаква сила? Ние вярваме това, което пише Библията. Магиосниците в Египет имаха ли сила да правят магии? Да, правеха ли? Да. Това, което правеше Моисей, правеха ли го и те? Да. Но до некъде. След това казаха, това вече е Божи пръст. Това вече е Божи пръст. Така че те имат определена сила. Шаманите също. Шаманите имат, нали, те също ги обучават шаманите. Знаете ли на какви, изпитания ги подлагат? Подлагат ги на изпитания, пращат им красиви жени, за да ги съблазнат. Умишлено. Пращат им много пари, за да може да се хванат за парите. Искат да ги прославят. Докато накрая се съгласяват, нали, да служат на кого? На тия тъмни сили. Да правят какво? Зло. Да правят зло. Да правят катастрофи. Да правят, нали, такива бедствия. Така че знаем, че много младежи може да се подведат, да тръгнат по тия магиоснически номера. Знаете, не е тайна, че много жени правят магии на мъжете си, на мъже, които им харесват, хранат ги там с мръсоти, обаче не си дават сметка, че тия жени, които правят това, са гнусни пред лицето на Господ. Не само, че те са гнусни, но Бог прави така, че мъжете, които те пожелават, почват да се гнусат от тях. Това правят с тия магии. И ето аз ви казвам, от 14 такива жени, които изповядаха при мен, само две магиите им са успели. И едната се оказа, че той е мъж, който е тръгнал по нея, е обратен. А па другата казва, че не може да се откачи от него. Откакто му е направила магия, тя иска да се махне, и обаче той я преследва, и я мъчи, и я тормози. И я... Така че се правят тия работи. С Кришном. И то, ето казах ви на Булина Люя, колко от вас, сестрите, се прави магии за любов? 14 души, 12 души дигнаха ръце и още две допълнително, 14 от сестрите са правили магия за любов. Разберете го, тия 14 сестри, ако не се покаят, ако не изповядат греха си и ако не го остават и продължават, ще горят във вечния огън. Независимо, че са в 50-та църква, независимо, че са в Александър Невски клисарки или са някакви там в манастира и така нататък. Какво трябва да направят? Да го изповядат и да го оставят. И да го оставят. И да разберат, че това са гнусоти пред лицето на Господ. Всички, които ги правят тия неща, са гнусни пред Господ. Не е този начин, но обаче го правят. И между другото, трябва да ви кажа, че големи специалистки по тая работа са еврейските жени. Ако четете Талмуда, ще видите, че жените в Израел се занимават с магиосничество. А много от младежите там се занимават в тая кабала. Каква беше тая кабала? Тя за това е магиосничество. И занимават се с магиосничество. И за това, какво каза, кой беше? Варлам. Варак го заведе да прокълне Израел. А той каза, не мога да прокълна Израел. Защо? Защото в Израел нема магиосничество. В Израел нема чародейство. Няма. И когато няма, Господ пази този народ. А когато един народ се занимава с чародейство и с магиосничество,
клетвите ще дойдат, ще дойдат. Това е за покаянието. Некой друг, ако иска, може да каже. Кажи, сестра. Искам да кажа, когато повярвах аз за пръв път в Божията църква и говоря за, искам да кажа отново прощението на, за, да? На някой. И там прочетах ли, дадах ли, аз съм го забравила, книжка за един съдия. Да. И неговия син, единствен син, го убива някакъв, аз с мои думи го казвам, бандит хулигани, нали, да, където ги наричахме някаква. И сега този съдия трябва да осъди убийца. Да съди. И сега другия съдия пита този съдия, който е убит сина му, и го пита какво искаш, нали, да направим, така както ги питат. Ама то е истинско това свидетелство. Бог го е допуснал, за да чуят всички, които искат да чуят и да разберат. И той казал, искам да го взема за свой собствен син. А, това беше лъжа. Това е истинско, това е истинско, не е лъжа. Това беше случайно. Да. А мисълта ми, значи, аз когато повярвах така преди години и сме се забрали в Божията църква, имаше пророчества, нали, там няколко жени, кой каквото иска. И аз викам, ами молете се за моя мъж, защото не е така както трябва, пък ходи на църква и така. А Бог ме изобличи чрез една сестра, която имаше пророчество, с много любов и ми каза, ти не си, чадо мое, ти не си простила на мъжа ти. А аз всяка вечер казвах, аз му прощавам, аз му прощавам с устата. А обаче Бог знае, че не му прощава. Не си го направя. И другото, което беше много благословено, колко е милостив Господ, след това каза, искай да ти дам сила. Искай да ти дам сила да го простиш. Да можеш да прощаваш. Да. Е, колко е важно, на много съм го казвала такива. И сега искам да попитам, моят съпруг, като да не казвам кога и какво, кога го казва, но казва, като се ядоса, айде с мои думи, и казва, никога няма да забравя, децата, когато бяха малки, синовете ми, ти, вика, не им, даваше да ми помагат, а ходиха за риба. Ти си ги така научила, нали, упрекване непрекъснато. Аз никога няма това да го забравя. Сега това прощение или не? Като казва, аз никога няма да го забравя, когато били малки. На мен част не съм ги учила да му помагат да са ходили по реката, че са слабички и така. Това прощение или? Не. Или не? От негова страна. А от страна на мъжът или? Насил, дали е простил, като казва, никога няма да забравя. Еми това, ако никога не забрави това, което ти си направила или каквото и да е, тогава той не иска да прости. А кога ще прости? Когато сме готови да го забравим. Ние може да го помним това, но няма в нас желание за отмъщение. Разбирате? Зло паметство. Помни ме злото, за да отмъстим. Тогава е печата на Антихрист. А това, че някой ни прави зло, може да го помним. Може да го помним. Но може да го простим. Да прави каквото си иска. Нали? Една сестра ми се обажда, много ги харесвали тия думи, които аз съм казал от време на време. Кой каквото иска да говори против мене? Аз и прощавам, мен не ме боли. Когато те ме плюват и говорят против мен, мен не ме боли. Това е харесало много. Мен не ме боли. Ти си лъжи учител, ти си лъжи пророк. Мен не ме боли. Защо? Защото знам кой е Бог. Знам, че Бог знае всичко. И защо на тия хора да им отмъщавам? Затова, че ме искат да ме злепоставят. Какво като ме злепоставят? Ето казва ми майор Николов, казва, писна ми от тебе. Носат тук и пишат против тебе. Тие пишат едно, оние пишат друго, аз не мога да разбера. И всеки ден идват и те клевета тук. Кой ме клевети? Така наречените братя. Ама те не са ми братя. Щом отива в Държавна сигурност да ме клевети, той брат ли ми? Не.
Обаче аз им прощавам. Защо? Защото не искам да загиват. Аз им прощавам. И това съм го казвал много пъти за тия две сестри от 50-та църква. Едната става и казва Петър Велев и Димитър Куличев, самоученици и шарлатани, не отивайте там при тях, да се молят за вас, те са шарлатани, те са мошеници, Петър Велев е маняк, той се е манячил, че има дарване и церение. И идват и ми го казват, ето брат Христо е свидетел на брат Игнат. И той ми казва, и аз се моля вечерта и казвам, Господи, от сърце и прощавам. Да говорят каквото искат срещу мене, че съм мошеник, шарлатанин, какъв ще да съм. Но интересното е, че тия думи ми ги каза и главния вербовчик, Бойко Асенов. Ние знаем, че вие двамата сте мошеници и шарлатани. И тогава Господ ви даде мъдрост и аз го попитах. Има ли безкорисно мошеничество? И то ви, какво искаш да кажеш? Има ли безкорисно мошеничество? Има ли хора, които не получават нищо, а са мошеници и лъжат хората? За кой ги лъжат? Нали мошениците лъжат хората, за да ги ограбят? Има ли такова? И нема. Обаче Господ ми каза, сърбам, че съм на окръжна болница, двама ангели слизат от небето, викате освободителя на духовните роби, ела с нас. И отиваме в някакъв храм, от храма излиза един свещено служител някакъв и казва, ти им прощаваш, но аз няма да им проща. Но те не знаят какво говорят и какво правят. А той отговори, те много добре знаят какво говорят и какво правят. Разбирате ли кога няма да си прости? Когато много добре знаеш какво правиш, да ходиш там да ме клепеш пред Държавна сигурност и не знаеш какво правиш. Не знае ли какво прави? И какво стана с тия две сестри? Те са пастирски жени. И двете. Водеха пастир тия женските събрания. Разболяха се от рак. 50 църкви в България, 50 се молиха за техно изцеление. И двете си заминах. Не се радвам. Аз имах добри такива отношения с тях. Добри, те бяха добри, но са какви са били? Ми лицемери, фалшиви са били. Пред мен, а брат Петю, брат Петър, а зад гърба ми мошеник, шарлатанин, па и маняк. Въобразил си, че има дарване и церене. Какво са нас тия жени? Ти им прощаваш, но аз няма да им прощавам. Бог има друга мерка, но аз съм освободен, когато аз им прощавам. И когато чух, че са починали, ми беше така, не съм се зарадвал, а, ето, нали, плюха по мене, ама ето какво стана. Затова, не си казал, нема нищо, нищо не е казал, аз никога нема да им, какво беше, да им простали, да им разреша. Никога няма да забравя какво си... А, никога нема да забравя. Еми, ако никога нема да забрави, тогава ще си отговаря. Значи трябва да забрави. Трябва да забрави. Какво са ни правили? Ели, може да не го забравим, но може да кажем, ето това, което са говорили против мене. Аз знам, много хора са ме клепали, говорили. Знам и кои са били. И им казвам, абе хора, мен не ме боли. Ама пишете кой искате. Пишете, мен не ме боли. Мен не ме боли това, че пишете против мен. Защо? Защото съм фанал шия, както викат народ. Когато кажаха нещо против мен, бачо Кирове, доле бе, тоя лъже пророк. Аз скипах, тогава викам, какъв лъже пророк бе? Аз съм, това съм чул, това съм видел, това съм сънувал. Какво искате от мен? Сега обаче не е така. Казвам и го, ако искате, вярвайте. Който не вярва, губи. Който повярва, който повярва, печели. Един комунист, Петко Бъчваров, повярва. Повярва. Петко, ти ми предаваш в партията. Вярно е, брат Петър. Получих партийно поръчение от партията. Сприятели се с Петър Велев и да ни докладваш какво говори, къде ходи. И аз сприятелих се с тебе, докладвам в партията, къде ходиш, какво говориш. Вярно е. Спирам.
След 20 години до деня боли, аз не съм той. Ти си Петко и затова си жив. А ония, които не искаха да се покаят, измреха. И се радвам, че се измреха. Не е вярно. Георги Цълчуков. Бехме добри приятели с него. Кажи на Георги Цълчуков да спре да предава твоите брати и сестри от Баптистската църква на доброволния отряд, на Ангел Диров, а той ги предава на добро. Кажи му, че небето ще го съди на смърт. Наказанието за предателство е смърт. Ако не спре, след един месец е мъртъв. Срещам го и му казвам. Той казва: брат Георги, знам къде отиваш, не може да знаеш. Викам, и за Бога ли е невъзможно? А, за него е възможно, но не и за тебе. Отиваш при Ангел Диров, беше към 9:30 часа, да предадеш моите брати и сестри от Баптистската църква. А той ги предава в доброволния отряд. Спри, защото ще бъдеш осъден на смърт. Вярно е. И черви се пребледне. Вярно е. След 15 дена го срещам пак на същото място. Трамвай номер 3. Абе, някой ми пишат дома си. Пишат ми дома си. А, пишат ми заплашителни писма. Ей, предател, спри, защото ще умреш. Викам, брат Георги, аз не ти пиша тия дома си. Нали ти казах? Ти какво ми обеща пред мен? Ама аз спрях. Викам, ако си спрял, нямаш проблем. Но ако мислиш, че мен ще ми излъжиш, можеш да ми. Но него, Господ, никога. Това ни беше последната среща. След 15 дни Георги Цълчуков получи някакъв скоротечен рак и умре. Спрял ли е? Не е спрял. Не е спрял. Аз съм го простил. Той ме е клепал. Обаче, моята прошка има ли сила, когато той продължава и лъжи? Еми, той трябва да се покая. А защо се дават тия откровения? За да се покаят хората. Затова се дават. Спри! И като знае, че е истина, ама те не вярват, че ми е дадено от Бога. Те вярват, че ЦРУ са ми дали тази информация и аз тази информация и ми предавам на хората от ЦРУ и Американското посолство. Пълни глупости. Разбрахме ли се? Прощавате. Каквото и да са ви направили. Ограбили са ви. Ограбили са ви. Прощавате. А по пътя говорихме за тия неща, когато мен ме изиграха, нали, след като започнах, предложиха ми от кооперативния, Централния кооперативен съюз да гледам гъби, когато 7 години бехме за работа. И аз вземах там компост, нали, всички такова, но не ми дават мицела за гъбите. Нарочно, умишлено. И ми го дадоха есента през зимата и се провали като гъбар. И трябваше да плата 1700 лева неустойка. За мицела, за всичко това, което съм купил там. От тях. И когато занесах тия пари, пред Бога говоря, и ги давах в кооперацията, ме изпълни голема радост. Аз давам парите, последните си пари, давам ги на тия мошеници, а мен ме изпълни радост. И минаха една седмица, качвам се в влака и понеже аз често ходех и казвам, айде бе, дайте ми мицела, провалям се, моля ви се, дайте ми мицела. Добре, добре, другата седмица, след първи, след 15-ти, докато дойде зимата и ме провалиха, както иде. Дайте ми мицела. Тия хора беха свидетели там от Централния кооперативен съюз и като влизам в влака, те извърват. Ха! Викам, какво е? Знаеш ли какво стана с Байдан? Дето те провали. Какво е? Напил се и пиян решил да пресече на Костенец, да пресече линията и в този момент минава бързия влак от Пловдив и го прави на салата. Не се радвам. А те, ха!
какво стана. Тогава двамата работници там в кооперацията се почувстваха уплашени, дойдоха при мене и каза: брат Петре, искаш ли да станеш милионер? А викам, не искам. Защо? И защото, викам, ще сънувам крадци и разбойници, па така си спа спокойно, два пъти ми разбиват апартамента, полицаите питат, имаш ли злато, че търсили злато тия разбойниците. Абе сега ще хвъркнат цените. Ще хвъркнат цените. Затова имаш ли свободни помещения? Имам на село, имам три стаи, две мазета отдолу. Имам варели, каци, напълни ги с жито. Житото ще стане много скъпо. И ти ще станеш милионер. Абе, нямам толкова пари, откъде да взема да купа толкова житове. Абе, ние ще ти дадеме житове, ние ще ти дадеме, ти ще ни го платиш след това, като, нали, цените хвърли. Абе, викам, я не ме занимайте с това житове. Абе, направи го, бе, ще станеш милионер. Минаха години и на долна Малина, на горна Малина се качва някакъв офицер, се качи и някакви хора от горна Малина и аз викам, от горна Малина, да. Абе, познавате ли тия хора, председател на кооперацията Бай Григорий, той е, как се казва, ще забравихме името. А, вика, познава. Абе, станаха ли милионери? А какви милионери, вика, те умреха, вика. А те ми казаха, ние сме напълнили всички стаи, всички съдове, всичко е пълно с жито. Обаче Бог ми казал, глупаци, тая нощ ви изиска душите. Ами, не ги мраза, не злорадствам, ама това става. Това става, когато правите зло на хората. Какво трябваше да направи Байданов, за да е жив? Да каже, съжалявам, аз те провалих. Наредиха ми от държавна сигурност да те проваля. Да те проваля, за да останеш с един лев. И когато останах с един лев, какво направих? Направиха така, че Господ да го чувствам, че ме държи за моята дясна ръка. На следващия ден, когато служих един лев на масата и казах, утре ми трябва 5 лева за ядене. Господи, легам да спа, утре ми трябва 5 лева за ядене. Сутрита в един плик намерих 45 лева. И така Господ ме хранеше и се грижеше за мене. И аз го чувствам. И затова ми каза, нема да събирате дискуси тук. Аз се грижа за дискуси. Аз ще се грижа за найма на църквата. Нема да събирате. Затова не трябва да събирам. И изгрешихме, като събрахме за Йордан. Който има желание да му даде наистина Йордан. Наистина е сирак, но доколко се е покаял, сега другия Данчо ми пише, пасторе, да не мисли, че аз само на тебе разчитам. Да не мисли, че аз само на тебе разчитам. Повече няма да дойда. Ако искаш бе, ако искаш бе, момче, къде ще идеш? Къде ще идеш? Да извинява тия, дето обикалят и просят. Обаче в Русия, знаете как ги наричат? Просишки буклук. Това го пише в отец Арсений. По църквите има един просишки буклук. Хора, които не искат да се покаят, ходят само за да просят, за да получават и лъжат, и мажат, и така като си умират, ще си отидат в ада. Дай Боже некои от тях да се покая. Дай некои от тях да се покая, да дойде до покаяне. Добре, извинявайте, че се облекохме. Колко стана? Ами, кратка молитва да прочета. А, извинявай, кажи. Аз искам да кажа няколко неща. Говоря бързо, така ще се разберем. Първо, когато всяка Лоян сина ни е първи глас, нали, свидетелство да направим, нали, казваха, трябва да го запишете при тая учителка, тя е много добра. Другите, трябва да го запишете при тая учителка, тя е много добра. И от всякъде различна информация. И най-накрая Георги каза, няма да го записваме при никоя,
ще оставим Бог да прецени коя да му бъде госпожата. Ние няма да се бъркаме в този път. Наистина такава правихме, нищо не сме писали като желание и слава Богу се падна при госпожа, която е най-добрият избор от този, който можеше да бъде в училището. Слава. Това беше първото нещо. Второто, на всички първокласници в град Павърджик, кмета подари за първи учебен ден Хитър Петър книга. Всичките са като с подарък. Като подарък. От всичко, което има на пазара, което се печата, той реши, че Хитър Петър явно е най-доброто за един първокласник да прочете като първа книга. И третия случай, третото, което искам да кажа, преди няколко дни се прибираме с Калоян за обяд. Пред блока на пейката седнали бабите от блока, сядаме ние там, както винаги, нали, две-три приятели да сменим. И гледам на пейката седнали две жени, непознати за мен. И решавам, че са познати на някоя от бабите от блока. И сядам от тях и гледам, че едната държи някакви брошури за Библията, за Господ Исус Христос и така нататък. И си мълча, чувам, слушам какво говорят и си мълча. И по едно време решавам да попитам, викам, вие какво говорите тук? О, ние говорим за, нали, за Господ Исус, говорим за Библията и почва да ми обяснява, вие знаете ли за Библията? И аз решавам да си мълча и казвам, колко знам, знам. Нали? Тя почва да ми обяснява някакви неща и аз казвам, абе, Исус Христос имал ли е брати и сестри? И тя, и двете, разбира се, че е имал. И аз викам, ма как е имал, нали? Какво е станало, как така е имало? И тя, ма имала е, тя, нали, той от Дева Мария, към от Дева Мария ли? И те, да. И аз, ми така ли, много интересно, те започват да ми обясняват и аз по едно време казвам, добре, ако е имал брати и сестри, защо тогава на кръста той оставя майка си на Йоан? И те казват, защото братята и сестрите му още не са били повярвали тогава. И той не е могъл да я остави на тях. И аз казвам, а как така не са повярвали? Кога са повярвали? След неговата смърт. И аз казвам, а вие откъде го разбрахте това? Пише го в Библията. След неговата смърт. Ей, така. След неговата смърт, те са повярвали и той до тогава не е имал на кой да я остави. И тогава аз много се ядосах. Ма така се ядосах, цялото се разтреперях. И ги изгоних. Викам, нали, учтиво, махнете се, викам, идете си от тук, живи здрави, нямате място тук на тази пейка. Ама вие не разбирате, вие тук нищо не знаете. Викам, аз колкото знам, знам, нямате място тук, тръгвайте си. И те станаха, викам, за това, което го говорите, викам, ще горите в ада, да знаете. Викам, вие проповядвате лъжи и хората ви вярват. И като казвам, ще горите в ада, едната вика, еми нека да горим тогава. И аз викам, ама няма да ви хареса, като гори там. Такъв станар, справия, после ме беше някакво. Държи ги такъв дух. Да. После, нека да горим. После се ядосах на себе си, защо така се ядосах пред тях. Сялата се разтреперах от нерви, от това, което се случва. И те са изправили двете. Ето сега ще ви покажем тук в Библията. Викам, а те са свидетелите на Йехова. И накрая се оказва, че са свидетелите на Йехова. И да, и след няколко пъти към чакарат, накрая вече ги изгони как се трябва от блока да се вагат. И е така, на смисъл, айде тук, нали, при нас двете баби, добре. Обаче, кой знае още колко хора ще го разказали и ще го разкажат. Еми, ето сега сборените. През нощта, когато хореха разпазал, човек пося плевени. Да. Сега, по Хитър Петър на Панчо, сина му, като кога беше миналата година, класата им казала, ученици, съветва ви през вакансията да си купите книгите за Хитър Петър и на Тради Хожа и да си ги четете пред вакансията. Там, където се хули Света Богородица и се плюе по адресна и той говори на свети и върсоти. Какво е това? Тая класна кому служи? И затова вие, родителите, Димчо ще ви каже, отиваме в... Фиданка. Фиданка. Фиданка, чули сте, нали? Да. Фиданка беше алкохоличка и пушеше цигари. Не може да се откаже. Лекуваха я в кости бродни беше. А лекуваха я по болниците. И накрая дойде у нас
Лековаха я с иглообождане и беха и увредили говора. Не може да говори. Молихме се и Бог я изцели. И ние отиваме да я посетим там. Цяла стена пълна с книги. И Димчо взима една книга. Хитър Петър. Отваря вътре и ми показва и казва, то не е за четене. То не може да се чете. Гнусна клевета срещу Бога Мария. И викаме, Фиданке, какво прави тази книга? Ама, къде на къде бе? Ама, аз съм чел Хитър Петър и настрани хора. Никой, немаш и такива неща. Сега са ги залепили вътре, са сложили гнусни лъжи против Дева Мария. Кой го прави? Тие издатели. Тие издатели, дето ги печатат тия книги. А Министерство на просветата издава заповед. Всички ученици през ваканцията да четат хулите против Дева Мария. Разбирате ли какво става? Затова, брати и сестри, вижте какво четат децата ви. Прегледайте какви книги получават подаръци. За Настрадин Ходжа, Хитър Потър и за поповете гнусни, гнусни измислици за свещеници. Това ли трябва да, да се чете на децата? На децата, как гонели, голи гонели там вдовиците, неща, които не, не са за нормално да се... Това за деца ли е там? Попа се съблекал гол и подголил лека вдовица. Това моли да се чете на деца? И такава книга... А, тръгвате. Господ с вас, стойте здраво и тия яховисти ли обръщате внимание. Служили на площада един Исус Христос. Християните от последното време. Това беше там. Стражева кула. Вика, вей, еретици, защо сте махнали 19 стихове от откровените? Еми, защото те не са верни. Е, вие ли знаете, че не са верни? А защо сте прибавили там и там и това? Абе, всеки да знае кой както си знае. Нема кой както си знае. Аз съм задължен да ви кажа. Спрете и покайте се и се махайте от тази стражева кула, защото младост имат и там цяла сграда са купили яховисти и лъжете хората и се будите в ада. Абе, карай ти как си знаеш, ние ще караме как си знаем. Ние ще караме как си... Тия хора, които си отидаха, беше дошла от Канада една мисионерка и тя говори и проповядва за братята на Исус. Жено, говориш ерес. Аз да не съм еретичка. Еретичка си. Еретичка си. Обаче майка и не иска да ни послуша, беше болна, послуша еретичката и си замина. Това е положение. От свидетелите на Ехова ли е била? Тя свидетелка на Ехова ли е била тази? Не, не е била свидетелка на Ехова, тя говореше за братята на Господ Исус. И твърди, имала още, Исус имал 4 брата и още 5 дъщери, 5 сестри. Бе, ти беше ли там, откъде ги виде, бе? Откъде ги намери тия дъщери? И Димчо я подбра там и аз си казвам, еретичка си, аз да не съм еретичка. Еретичка си, казвам на майки. Абе, изгонете я тая от тук, бе. Абе, изгонете от дома ви, бе. Тя е мисионерка от Канада. Е, такива мисионерки от Канада им показвате вратата и ги пъдете. Не ги пускате да влизат домовете ви. Щом почна да плюят против Света Богородица, против апостолите, против свещениците. Попе, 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 нема попе. Той е Божи свещеник. И така, добре, ще се помолим, но преди това имам... Брат Христо, спираме да се молим и ти се молиш и аз се моля с тия списъци, а хората не се каят. Нема, ние си се молиме и повтараме като, кажи, като латерни. Господи, 100 пъти, не 100, ама да речеме 20 или 50 пъти сме се молили за тия хора. Моля те, погледни към тях, дай им покаяне. Дай им покаяне да се покаят. Нема да се оправят иначе. Искам да ви кажа за Петко и за Васко.
Когато заминаха за Англия, аз сънувах сън. Една върволица от хора върват по Мария Луиза и отиват към гарата. И аз, и на мене Господ ми каза, всички тия, които напускат България, ще измрат в чужбина. До един в чужбина ще измрат. И в тая върволица виждам Петко и Васко. Отивам и им казвам, Петко, махайте се, не отивайте в чужбина, елате тук, бе, тръгвайте с мен. И те ми отговарят, не можем. Не можем. Абе, чуваш ли, бе, ще измрете, бе, в Англия ще измрете, бе. Абе, върнете се, бе. Не можем. Защо не можем? Защо не могат? Защото са вързани от този дух на антихрист. И сега ние се молиме. Аз вярвам, че Васко е в небето. Стани, бе, стани. Защото сънувах сън, нали, Васко ми каза, след като беше починал, той ми каза, обади се на брат ми, защото баща ми умира, всички са болни. Аз го сънувам него, обаждам се и наистина те са натършкали и всички са болни. Обаче аз отивам така в съна ми, се дава при една лекарка и лекарката ми взема телефона и го фърли в една, в един плик там, дето плик за буклуци. Каза ми да фърля телефона и тя. И се оказа, че те са болни. И са натършкани. И сега трябва да се откажете от комунистическия идол. Комунизъмът е демон, разберете ви. Брат Джорди ми каза на сън. Видях три демона, които са тежко ранени. Един от тях, той ми каза, един от тях е комунистическия демон. Той е тежко ранен и няма да се възстанови. Комунистическият демон може да ходят, да проповядват по Патагония, където ще тежко ранени. Бог е наредил да бъде тежко ранен и няма да се възстанови. Няма да стане. Другия демон, не знам какъв, и другите демони. Те трябва да се откажат от този демон. Нали, те се карат с мене, аз им казвам, добре ли, защо, като толкова е добре в Русия, вие, защо не отидахте да станете учители в Русия, а отидахте в Англия? Защото за това сме учили, ние сме учили английски език. Еми, добре ли, идете в Русия и преподавайте английски език в английските. Отивате в Англия. Защо? Защо отивате там? И затова трябва да се откажат и да кажат, отричам се от комунизъм, отричам се от Маркс, от Енгелс, от Ленин, от Сталин. Отричам се, не искам да имам нищо общо с тях. Казвам ви, аз съм виждал Ленин гори целия в огън, гори е така на жежено желязо. Целия на жежени пищи, Ленин. Пасявайте се. Ама ти вика се каза там и се, ти се каза Ленин, че използвала се авгото, ако каза Лукашенко, нали, каза същите думи, когато обвинили Ленин, че е сключил лош мирен договор, Ленин им отговорил, лош е мирен договор, все пак е по-добър от една добра война. Нали, Ленин го е казал. Ама то било по-късно научи, че е френска пословица. Той е употребил. Сега Лукашенко го казва също. Питат го, ще има ли война с Полша, а той казва. Лошия мир е по-добър от добрата война. Дай Боже да нема война с Полша, там и сте прибалтийски. Добре е казал, обаче цялата му идеология, той Патрико знае как се казва, що полковник от КГБ, който е написал една книга «Числото на звяра». Климов. Прочетете я. Климов се казва. А? Климов. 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 Полковник Климов. Служител на КГБ. «Числото на звяра». Заповед номер еди коя си. До 31-а година. Ленин иска списъците на всички свещеници, на всички хористи в хоровете, на всички активни християни.
И когато му дойде времето, той ще издаде една заповед да бъдат всички ликвидирани. Но преди да издаде заповедта, Ленин умира. И така не можа да издаде заповедта. Но Климов казва, по всички църкви се събираха и се даваха информации в КГБ, в тяхната държавна сигурност, имената на активните християни да бъдат ликвидирани от един отраз и така да бъде ликвидирано християнство. Няма да бъде ликвидирано. Няма да стане. Бог е казал, портите адови няма да наделят на църквата. Това е истина. И ето той е човек от КГБ и той вижда, че това, което се прави, е простотия и глупост. Простотия и глупост. И така няма да стане. Дойде времето, когато сега е време за покаяние. На тия, които са воювали срещу църквата, които са плюли, които са доносничи, които са писали доноси, да се покаят, да излезнат, да отидат. Сега казват, еми, брата и сестри, ние нали се покаяхме, брат Павел Игнатов изкара там двама-три пастири, ние бехме информатори, нали, ние се покаяхме. И сте се покаят. Кога ще се покаяте? Когато дойдете тук и кажете, брат Петре, Димчо, аз съм писал доноси против вас. Аз съм писал доноси против брат Христо. Тогава сте се покаяли. И ние кажем, братя, прощаваме ви, ще им простим ли, Димчо? Да. Брат Христо, ще им простим ли? Как няма да пише? Па как няма да им простим? Ама те трябва да го кажат. Какво значи? Ами трябва да изповядат греха си. Да го признаят, а не да мажат. И да викат, е, ма то такива беха времената. Ама нема такива времена. Нема такива. Чух от небето глас като гръм. Наказанието за предателство е смърт. Край. Наказанието за предателство е смърт. Смъртен грях. Който иска да живее и е предавал братята, трябва да отиде да каже, братя, аз говорих против вас. Аз говорих против тебе. Тодор Диамандиев дойде дома, звъна и каза, брат Петър, аз те предадам. Тошко е свободен. Не бой си, Тодоре, не се притизнави, те знаят всичко. Кажи, брат. Три стиха да прочета, ако ми разрешиш. Може, да, чети три стиха. Понеже това в началото на богослужението, пом памет говорих, искам точно както е записано. Това е протестантска правила, само че. Еремия 20 глава. Защото чух клевета от мнозина, навсякъде е трепет. Обвинявайте и ние ще го обвиним. Думат всички, с които аз живеех мир, които гледат да се спъна. Може би той ще се помами и в някаква погрешка. Та ще надмогнем над него и ще му отмъстим. Но Господ е с мен като мощен и страшен защитник. Затова гонителите ми ще се спънат и не ще надмогнат. Те ще се посърят много, защото не постъпиха разумно. Срамът им ще бъде вечен, няма да се забрави. Но, Господи на силите, който изпитваш праведния и гледаш вътрешностите на сърцето, нека видя Твоето въздеяние върху тях, защото на Тебе поведи делото си. Пейте, Господи, хваление, хвалете Господа, защото избави душата на немотния от ръката на злодейците. Амин. Брат Петре, покорявам се за това, когато няма да такова. Обаче, не, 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 спираме с тия молитвения, молим се. На пет места има пише, непрестанно се молете, пребъдайте в молитва, не знам как, не мога да го разбера. Сега, има на пет места, имаш ли за това, за Сашо от Горна Оряховица? Как? Какво е болен Сашо от Горна Оряховица? Мисля, че му е минало, аз не можах да говоря, аз му казах да пише. Няма значение. Еми, който е болен, ще се помоли. Лъквам. Брата и сестри, моля ми да се помолиме на Господа за работа на сина ми Весислав. Десислав. Благодаря ви, сестра в Господа. Ще се помолиме за работа на твоя син Десислав. Добре, що ми иска работа. Това е според Божията воля. Казва писанието, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Брата и сестри, да се помолиме на Бога за защита на една моя близка, казва се Степа. Много е неправдана от снаха си, сестра Верка. Степа е неправдана от снаха си.
а тя трябва да обича снаха си. Благодаря. Предлагам за молитва сестра Маргарита. Има силни болки в краката и мускулите, кръвната захар и е много висока сестра в Господа. Ами трябва да пази диета и да яде там това, което докторите са казали, и да не се нервира и да не се притеснява за кръвната захар. Ще се помолим за тия хора. Кажи, сестра Динче. Аз мога ли да благодаря? Да благодаря на Бога? Може, да. Искам да благодаря на моят Господ и Спасител, че този път той показа на уста си към мен грешната и недостойната. Имах здравословен проблем. Правих доста изследвания и сега на 5 октомври ще бъда с всички тях. И благодаря на Бога, че отчумя здравословния ми проблем. И последните изследвания, които ги направих, са добри. Няма нещо обезпокояващо. И благодаря на вас и на моите брати и сестри, които са ми подкрепили в молитва за това. Слава да бъде на името му. Амин. Друг, сестра Мария. Аз исках да предложа да... Едно малко разяснение от третата книга на Ездра, ама сега като гледа няма време. Нищо. Освен да го отложим за другия път. Първите 10 стига на стиха на петата глава. Пета глава Ездра. Ами да. Другия път ще... Ако искаш, кажи няколко думи. Значението на това, което написах. Значението да... Значението, да, да. Кажи. Забранено да се прочети ги. Аз не проповядвам, чета Библията. Ти ще разясняваш Библията. Не проповядвам, не. Той ще ми разясня. Няма да проповядвам, само проповядвам. Той ще ми разяснява, аз само ще прочета. Да, ти имам сега, ти ще разясняваш. Моля, моля. Ще ми разясняваш. За личбите, ето ще настанат дни, когато мнозина от земните обитатели, това е петата глава, владеещи знание, ще бъдат грабнати, а пътя на истината ще се скрие и вселената ще обеднее от към вяра и ще се умножи неправдата, която ти сега виждаш и за която отколе си чувал. Страната, която се вижда, сега виждаш, ще господарува и ще бъде изложена на опустошение. А ако пък Всевишният ти даде да поживееш, ти ще видиш и след третата тръба, веднага ще блезне посред нощ слънцето и луната три пъти през деня. И от дърво ще капе кръв, камък ще продума и народите ще се раздвижат. Тогава ще царува оня, когато земните жители не очакват. И птиците ще прелетят от други места, на други места. Содомското море ще изхвърли риби и ще издава нощен глас за мнозина непознат, но всички ще чуят гласа му. На много места ще станат размирици и често ще бъде пращан огън от небето. Диви зверове ще променят местата си и нечисти жени ще раждат чудовища. Сладките води ще станат солени и всички приятели ще се опълчат един срещу други. Тогава ще се скрие умът и разумът ще се оттегли в своето хранилище. Нека да бъде до тука. Ами, трябва дълго, доста време да поговорим, защото ние виждаме, че това време, когато тия пророчества се изпълват, макар че официално протестантския свят счита, че тази книга не е пророческа, но въпреки това, което четеме вътре, някои неща наши дни се изпълват. Нали, официално тези, които следват прелетите на птиците, говорят, че ония птици, които са прелетявали над България, сега минават през Испания. Ония птици, които са прелетявали от Испания, сега летат на България.
има промяна. Нещо самите животни разбират, птиците разбират. Абе как могат аз ги гледам на село, като се брои и на една, на четири кабела се са наредили към 1000 лястовици. 1000! Аз изброих, нали, на едната 400 и по 4, 4 по 4, 1600. И наредили са се, строили са се и в един миг тръгват и заминават. Кой им дава къл? Къде да отида? Ти, че е толкова ни. От тук не искам пак, нали, не искам да мислите зло за тия хора, но точно под крушката ми на вратата беха си направили гнездо. И там си мътека, всяка година идват лястовички, чу-чу-чу-чу-чу, и малките излитат точно под, на топло, там под крушката. И един ден виждам една опашка там. Една опашка, на други ден пак опашка, извадих, една лястовица е ударена от сачма. Точно тук в сърцето. Тя се е прибрала и там това е умрала в гнездото. От тогава гнездото стои, лястовици няма. Как разбирате? Как разбирате? И аз го се борих, разбира. Но какво стана с този, с лобърката? Почина той, почина и сина. А те имаха в лобърка и стреляха и ликвидираха и убиваха лястовици. И прочетах, разрових се за лястовиците, какво се храна на за една, за 24 часа една лястовица унищожава около 1000 комари, мухи, бръмбари и вредители. Около 1000 за един ден. Тие лястовици унищожават вредителите по дърветата, по плодовете и така. Защо трябва да ги убиват? Аз не се радвам, те са ми комши и приятели ми беха. Обаче е това, един след друг, ти да ги. За това тази сестра от Франция. Вика, когато умирах, от рак на белия дроб, спомних си, че моите родители хвърляха такива припки, хващаха гълъби и глутки, късаха им гълбите, слагаха ги в турбата и ги ядеха. И сега те се задушаваха за тия припки, сега и аз се задушавам. Отричам се от греховете на майка ми и баща. И Господ и цари. Така че тия неща се изпълняват. Тия неща, които стават сега в Гърция, в България, където е по край морето, ами изпълняват се тия, а нечисти жени раждат чудовища. Кои са нечисти жени? Нечисти жени са тия, които по време на мензи заправят секс. Запомнете го това. Димчо ще ми каже. Две момчета, едното на 7-8 години, две деца, изправя ги те като гумени, падат на земята. И попитах, майка, правили сте сек по време на мен? И да, и той мъжът скочи и вика, това не е от това, това не е верно, не, не е верно. Еми, не е верно, ама е верно. Ако не искате, има в, сега не знам дали го има, в Луковите има такъв дом за деца с увреждане. Има деца без крака, има деца без ръце, има деца без уши, има деца от... И всичко това е поради греха. Нечисти жени ще раждат чудовища. Как става така? И сега една сестра от Баптистката църква се ходи на конференция, Баптистка конференция в Кричи. Идва от Америка една американка и казва, сестри, женска конференция, правете секс по време на мензи, защото тогава не забранява. Не се притеснявай. Правете секс по време на мензи, тогава не забранява. Да, добре, обаче след като мъжът ти се събере с теб на седмия ден, когато си нечиста, той 7 дни е нечист. И ти 7 дни след като ти е минал мезиса, ще забравенеш от нечист мъж. Разбирате ли какво става? И тия деца там, Луковица, е това е. Защото мислят, а това са глупости. Никакви глупости, това е самата истина.
Бог не го е казал така толкова, нали, да покаже, че мъжете са по-важни. А и мъжете трябва да внимават. Също, нечисти жени раждат чудовища. Стават бедствия. Сега за Луната и за Слънцето Господ каза, ще потъмнее Слънце. Луната няма да даде светлината. Той го потвърждава. Впрочем, той го потвърждава, нали, в Новия Завет. Това е писано и в Стария Завет. Сега, както искате, ако искате, признавайте я за неканонична, но ако виждаме в живота, че се изпълнява, тогава да я четеме ли? И затова ви съветвам, четете ги тия книги, най-здрав. Четете и другите, Исус син Сирахов. Толкова важни неща има там. Исус син Сирахов. Тя не е канонична. Еми не е канонична, ама нещата там са важни за християните. Важни са. Важни са. Това, което ще ви кажа, но аз съм ви казал. Жена, която оскверни брачна постеля и отиде при женен мъж, върши страшен, страшен грях, защото осквернява семейна постеля. И в това легло ще се роди дете, което ще бъде с недостатъци. Защото тая постеля е осквернена. И той мъж, който отива при женена жена и осквернява постелята също. И сега, дали вие знаете, че аз ги питам, когато Димчо знае, вие не знам дали знаете, когато някоя жена е болна от рак или някой мъж болен от рак, имаш ли сексуална връзка с семейна жена? Еми да, имах. И оттам ти е проблем. Ама как? Еми нема как. Ти си осквернил брачна постеля. Бог държи много на това нещо, разберете го. Разберете го и не си играйте с огън. Всички хора изневеряват, всички жени изневеряват. И като ги питаме, такова жена не изневерява. Има жени, които не са изневерили, той чува, нали? Никога не съм помислил да изневеря на мъже. Никога не съм помислил да изневеря на жена си. Нали? И Бог ги изцелява. А и тия, които признаха, че са го правили, и те ги изцели Господ. Защото го признаха. Защото са го направили в глупост, в незнание, в мисълта, че те са много важни. За да може да осквернява другите. Нечисти жени. Пише го Библията, не съм го писал. Нечисти мъже, нечисти жени. И така очистете се, и така бъдете и молете се, ние ще помогнем. Ще говорим за тия неща, защото са в последно време живееме, но пак ви казвам, ето това, което беше казал този пастир, на 21 септември започвам голямата скръб, е едно лъже пророчество, да ми прощава това пастир, обаче не може да се говори така. На 21 септември започва голямата скърб. Къде е голямата скърб? Запомнете го това. Има ли дати, има ли времена, дати? Не е от Бога. Защо? Защото Исус го каза на върховните апостоли. Не е дадено вам да знаете времената и дните, датите и дните, които Бог е положил в своя власт. Не ви е дадено. Щом не ви е дадено, не се ровете. На тая дата ще дойде Антихриста. На тая дата. На тая дата нищо не да стане, когато вие го говорите. Добре, прочетахме ги, да се изправиме, ще продължим да се молиме. Брат Петко, майка му, сестра му, ще продължим. Но ние се молим, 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 а те трябва да кажат. Отричам се от комунизма, отричам се от тая партия. Отричам се и тогава Бог ще ви се. Извинявай, и дигаш ръка. Да, може ли да се помолите за мене? Имам две кистички тук. Слава на Бога, все пак вече някъде. Кисти имаш, къде е тук? На щитовидната? Да, щитовидната жена. Как се казваш? Казана ми, че са добре, нали? Но все пак. Ще се молим. Да, се молим. Да. Ще се молим, но се пазете от греха. Брат Веско, брат Илия, как е бащата? Лежи за сега, лежи. Не може да се молим за изцеление от
сърдечна недостатъчност. Има сърдечна недостатъчност при брат Илия. Белите дробове, да обесили, простатата да обесили, да махнем катетера, да се задвижи, да стане. Добре. Господи Исусе Христе, Сили Божий, Ти си вездесъщ Бог, Ти знаеш всичко, но си и всемогъщ и можеш всичко. Това, което за човеците е невъзможно, за Тебе е възможно, защото за Тебе всичко е възможно. И ние Те молим и тези хора, които ги прочетахме, тези нужди, и тези нужди, които брат Христо ги чете, и тези, които аз ги чета на всяко събрание, Ти ги знаеш, Господи, и затова ние Те молим сега да ги помилваш, да ги благословиш, да решиш техните проблеми. Между нас има също хора с проблеми. Тук е сестра Кристина, тя е твое дете, но е мъчена, измъчвана. Молим Те да я развърш напълно, да я изцериш. Мили се, Господи, над сестра Розалия и на нейната скръп и нейната мъка и на нейния кръст и помогни. Разбържи, Кристина, освободи от този демон. Господи, благодарим Ти за тия откровения, които даваш на брат Деян. Малко се молите, малко постите, истина е. Малко постиме, малко се молиме. Молим Те, Господи, върни ни първата любов, когато се молихме часове, когато постехме много често, когато се събирахме по домовете на молитвени събрания и не се занимавахме с политика, а викаме към Тебе и не знаехме даже кои са управниците. И благодата Ти и силата Ти беше около нас. Молим Те, Господи, отново да ни възстановиш в това първоначално състояние на първата любов. А и любовта между християните да бъде такава, каквато Ти искаш, нелицемерна. Не само, мили братко, мила сестро, а в действителност да чудиме как да препърваме брата или сестрата. Сега Те молим и души святи, в името на Господ Исус Христос да минеш от глава на глава, от сърце на сърце. Да ни благословиш, да ни помилваш и да ни цариш от всяка болест и от всяка немощ в името на Исус. И затова Те молиме, изцерявай, премахвай главоболия, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай панкреас, стомаси, черва, изцерявай бъбреци, изцерявай жлъчки, изцерявай генитали, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай жили, сухожилия, изцерявай мускули, изцерявай диабет, изцерявай сърца, изцерявай кръвно, високо, ниско, нормализирай кръвно налягане, изцерявай душевни болести, изцерявай духовни болести. Господи, молиме Те тия, които са вързани с духовни болести, развържи ги, освободи ги, Господи, и цери ги, защото това е страшна напаст. Развържи ги да бъдат освободени от тия бесове, от тия паднали ангели, за да бъдат очистени и осветени. Молим Те за Твоята църква, очисти църквата си да бъде без петно и без бръчка, защото е наближило Твоето дохождане. И нищо нечисто няма да влезе в Небесното царство. Помогни ни да изправим живота си пред Тебе. Помогни ни да извършиме пълно, съвършено покаяние, да изповядаме греховете си, ако нещо сме забравили. Припомни ни го. Господи, освободи ни от духа на Антихриста, от духа на злопаметството, от духа на омразата. Освободи ни всеки да прости на брат си, на сестра си, на родините си.
на децата си и на родителите си. Господи, дай ни простителен дух. Дай ни да бъдем такива като Теб, Господи, който Ти прощаваше и на най-големите грешници. Бъди милостив и с нашите роднини. Бъди милостив с нашите сънародници, които са пръснати по целия свят, в Англия, в Германия, в Испания, в Гърция, в Америка, в Канада, където и да са наши сънародници, посети ги там, изпълни ги с сила и с благодат. Благослови децата им и внуците им. Господи, помилвай Твоите служители, пастири, свещеници, милост за патриарх Неофит и цари краката му, и цари белия му дроб, укрепи здравето и силите му. Господи, помилвай всички Твои люди и всички Твои служители, и ако има лъжливи, фалшиви, като тия, които еховисти или други еретици, изобличавай ги и дай на нас сила и дързост да разкриваме делата им, да ги изобличаваме, за да не ставаме съучастници в грешните им дела. Помилвай ни, Господи, благослови ни и ни дай сила отгоре, както и каза и сестра Цветанка, да се молим и за сила, за да може да прощаваме от сърце, да се присмиваме над злобата на другите човеци, които злобеят срещу нас. И сега те молим и за магиосниците в България. От опасна напаст, зараза за младите, за деца, за младежи, за ученици, да се занимават с магиосничество. България дори има училище за магиосници. И ние те молим, Господи, поведи ги към покаяние. Поведи ги към покаяние да не погинат душите им и да не си играят с огъня, за да не се изгорят. Молим те и за нашите управници, вразумявай ги, молим те за мъдри управници, за разумни управници, за такива, които разбират това, което вършат, да не лъмтат за постове, да лъмтат за министерски кресла, но да лъмтат за желание да служат на този народ. Опази границите на България. Не допускай да започне война. Господи, вразумявай нашите управници да не се заяждат нито с украинци, нито с руснаци, нито с сърби, нито с македонци, нито с турци, но да водят политика на мирно съвместно съществуване. Защото цялата земя е Божия и всичко, що я изпълва. Помогни ни и на нас, християните, да не се заразим от тая чума на шовинизъм, да мислим, че ние българите сме над всичко отгоре. А всеки човек, който и да е, ти искаш да дойде при тебе, да се покае, да намери спасение на безсмъртната си душа. И затова те молим да благословиш всички наши брати в Турция, всички наши брати и сестри в Гърция, всички наши брати и сестри в Македония, всички наши брати и сестри в Сърбия, всички наши брати и сестри в Унгария, в Украина, в Русия, в Китай, в Северна Корея и всички наши брати и сестри по целия свят. И помогни ни, Господи, любовта да бъде, която да ни ръководи към всички ония, които са в потеснение, които страдат, които пъскат от робството на антихристите. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилвай. Желаеме да завършим нашата молитва с молитвата, с която Твоя Син ни е научил. Отче святи и праведни, и като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщен,
прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небесите и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, еден и същ на Отца, и чрез Словото всичко е станало, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Ева Мария, и стана човек, и бе разсмът за нас, при Понтия Пилата, и скрадан, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му и ще има край. И Духа Святаго, Господа, живо творящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядвам едно крещение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. По време на молитвата някой оставил тук едни бележки за изцелението на Мария. Бял дропли нещо. Кръкът и за изцелението на... То е писано така, че не е от това да го да ви разбере. Това е Ели ги даде. Ели, Ели ги даде. О, Ели ли го писал? Да. Ема писала го е с кръката си, да извинява, че го казвам. От Ели. Второ. За разрешаването на другите нужди. На другите нужди, амин. Какви нужди? Не. На другите болести. На Мария. Коя е Мария? Не знам. Коя е Мария, за която да се молим? Не може да се молим и за такива хора, без да знаем кои са. Ами тия хора, ако са безбожни... Тя е вярваща от старостилната църква. Коя е тази Мария? От Бояна. Тя е вярваща от старостилната църква. Вярваща е? Да. Къде ходи на църква? В старостилната ходи. На Бъкстон. На Зъвчето? На Бъкстон. На Бъкстон? Да. Така, а кръстена ли е? Мисля, че да, се питам. Ама мислиш? Не, кръстена е. Кръстена. Защото ако не е кръстена, напразно се моли. Казва ви. Питайте хората, като ги предлагате. Вие си мислите, че правим голема. 300 хиляди. Българи са болни от рак. Да се молим за тия 300 хиляди души. И предлагайте ги. Ама който иска. Искаш ли да се молим за... не искам. Еми, не го предлагам. Нема смисъл. Товариш и ти и църквата. За хора, които... за дрехите. Извинявам. Господи, издигам тези дрехи пред Тебе да бъдат осветени. Душе святи, мини с Твоя огън пред тези дрехи и освети ги. Очисти ги. И когато бъдат поставени върху болните, моля Те Твоята сила, Твоя огън, на Святия Дух да мине от темето на главите им до пръстите на краката им. Амин. И да изгоре, да унищожи всяко сатанинско присъствие. Амин. И силата, Твоята животворяща сила, да привдигне страдалците и те
да бъдат освободени от всяка немощ и от всяка болест. Амин! Да се молим за брат Илия, бащата на брат. Господи, има проблем със сърцето, сърдечна недостатъчност. Страшно и чудно си сътворил човешкото сърце. Ти си единственият, който можеш да го възстановиш, макар че хората сега присаждат сърца. Вчера една сестра ми попита, присаждат ли глави, като че ли малко на подигравка. Ние не отричаме успехите на медицината, но знаем, че ако ти не опазиш града на празно, ти стражата. Ако ти не построиш къщата на празно, зидат зидарите. И затова викаме към тебе, погледи милостиво към брат Илия. Привдигни го, Господи, и цели сърцето му и освободи го от тая немощ. Помилвай го, Господи, укрепи здравето и силите му. Оставяме го в Твоите ръце. Молим и Ти за тази жена Мария от Бояна. Помилвай я, Господи, ако се е покаяла, прости греховете й. Ако не се е покаяла, дай дух на покаяние. Да се покая, да се върне в истината и да намери спасение първо на душата си, а после и изцеление на тялото. Оставяме се в Твоите прободени ръце. Амин. Така, казвайте. Искам да прославя Господ, защото миналия път ти се помоли за мене. И Господ ми помогна и тази седмица съм много по-добре, за слава на Господа. И благодаря на ти и на всеки, който... Слава на Бога! ...и Господ и тебе да те благославя. Благодаря на Господ, че съм много по-добре. Благодарим на Бога. Малко прекалихме се здравите, но казай, брат Христо, смело. Патриарх Неофит, брат Петър, като го спомена в молитва, патриарх е нашия. Брат Тодоре, при какви празници има в едната ръка да вземи три свещи, другата две свещи? При всеки празник. Всеки празник. Да, да. Така го виждам с... Така е. Виждам три свещи и две свещи. Все едно той ги държи. Отец, Син и Святия Дух и двойното естество на нашия Спасител. Бог и човек. И когато спомена... Да благославя народа. Когато спомена за, за мъдри управници, да. Трябва да има страх Господен. Е начало от мъдростта. Върши Бог чудеса и сега и сега. Сложа две листчета, ще видиш после там дали е така. Какво искаш да кажеш? Бог те моли. Аз в Библията нека не пише ли, че Бог моли човек? Бог? Там пише в есента, Бог моли. Аз в Библията не съм срещал, нека ли Бог да моли нека. Бог моли човека, така ли? Еми, завърши ви, защото сега няма да седи ви часове тук да откриеме къде пише Бог моли. Господи, смири си за тежко болните, помилвай и нас грешните. Опази заблудените, тие, които са приготвили камъните, да ги хвърлят върху братята и сестрите, да ги оставят, за да не се върнат от собствените им глави. Амин. Молим и Ти, Боже, разпусти ни с Твоята благодат. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъдат с всички нас. Амин. С домовите ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.